глава 4 римско, магия и религия. Посочените в миналата глава примери достатъчно иллюстрират общите принципи на индуктивната магия и нейните две подразделения, които нарекохме хомеопатична и контагиозна. Видяхме, че в някои от изложените до сега примери се приема съществуването на духове и се правят опити да се спечели тяхното благоволение с молитви и жертвоприношения. Но тези случаи са общо взето изключение. Това е магия – оцветена или примесена с религия. В своята чиста и неподправена форма индуктивната магия приема, че в природата едно събитие следва друго, неизбежно и по необходимост, без намесата на духове и хора. Така нейната основна идея е тъждествена е основната идея на съвременната наука. В основата както на магията, така и на науката е вярата, подразбирана, но твърда и истинска в природния ред и единство. Магиосникът не се съмнява, че едни и същи причини винаги водят до едни и същи следствия, че изпълнението на съответната церемония, придружена със съответното заклинание, неизбежно ще доведе до желания резултат, освен ако се случи така, че неговите заклинания бъдат осуетени и провалени от по-силните заклинания на друг вълшебник. Той не се моли на по-висша сила, не търси благосклонността на някакво непостоянно и капризно същество, не се унижава пред някакво ужасно божество, но колкото и голяма да е според него силата му, тя в никакъв случай не е произволна и неограничена. Той може да я упражнява единствено, докато се придържа строго към правилата на своето изкуство или към нека ги наречем природните закони, както той ги разбира. Да пренебрегне тези правила, да наруши тези закони и в най-дребните им подробности, означава да предизвика провал. И това излага неопитния практик на ужасна опасност. Ако той претендира за власт над природата, то тази власт е конституционна, строго ограничена в своя обхват и упражнявана в пълно съответствие с древната традиция. Затова аналогията между магическата и научната концепция за света е обоснована. И двете приемат, че последователността на събитията е напълно установена и неизбежна, защото се определя от неизменни закони. Чието действие може да се предвиди и точно да се изчисли. Отхвърлят се елементите на каприз, на случайност в природното развитие. И двете разкриват привидно безграничен кръгозор от възможности за Онзи, който знае причините за нещата, може да задвижи тайните лостове и да постави в движение огромния и сложен механизъм на света. От тук и огромната привлекателна сила. Която са упражнявали върху човешкото съзнание, магията и науката, от тук и могъщият стимул, който са дали на стремежа към знание. Те подмамват уморения изследовател, опорития пътешественик напред и все напред през пустинята на разочарование в настоящето към безкрайните перспективи на бъдещето. Те го водят към върха на една изключително висока планина и му показват отвъд тъмните облаци и спускащата се мъгла в краката му, видението на небесния град. Който, макар и в далечината, блести с неземно великолепие, потопено в светлината на мечтите. Фаталната грешка на магията не е, че приема като общо правило една законосъобразна последователност от събития, а нейното изцяло погрешно схващане за естеството на частните закони, които определят тази последователност. Ако анализираме разгледаните на предишните страници примери за индуктивна магия, които могат да се приемат като добра иллюстрация на магиите изобщо, ще установим, Както вече посочих, че всички те са погрешни приложения на единия или другия от двата основни закона на мисленето, а именно асоциацията на идеи по съприкосновение в пространството и времето. Погрешната асоциация на подобни идеи води до хомеопатична или имитативна магия. Погрешната асоциация на съприкосновени идеи води до контактна магия. Сами по себе си асоциативните принципи са неоспорими и абсолютно нужни в процеса на човешкото мислене. Приложени правилно, те водят до науката, приложени неправомерно, те водят до магията, незаконно родената сестра на науката. Затова е банално, едва ли не тавтология да кажем, че всяка магия е по необходимост фалшива и безплодна, защото ако би била вярна и плодотворна, тя няма да е вече магия, а наука. От най-ранни времена човекът се е захванал да търси общи правила – с помощта на които да използва за своя облага реда на природните явления и в дългото си търсене е събрал огромна колекция от максими, някои от тях златни, а други – чист отпадък. Истинските или златните правила представляват корпуса на приложната наука. Погрешните са магия. При това положение, що магията е най-близък роднина на науката, остава да се запитаме какво е нейното роднинство с религията. Но възгледът, който ще възприемем за тази връзка – ще бъде по необходимост отцветен от идеята, която сме си създали за религията като такава. Затова от автора естествено се очаква, преди да продължи с разглеждането на нейната връзка с магията, да определи своето становище към религията. На света едва ли има въпрос, по който мненията се различават толкова, колкото по въпроса за естеството на религията и очевидно е невъзможно да предложим задоволително за всички определения. Авторът може само да заяви ясно какво разбира под религия, и навсякъде в труда си да използва последователно термина в този смисъл. И така под религия аз разбирам умилостивяване или спечелване на превъзхождащи човека сили, които според него насочват и управляват хода на природните явления и на човешкия живот. Така определена, религията се състои от два елемента теоретичен и практичен а именно от вяра в по от човека сили и от опит да ги умилостиви или да им се хареса. Очевидно вярата идва първа, тъй като преди да търсим как да се харесаме на Божеството, трябва да вярваме в Неговото съществуване. Но ако вярата не води до съответна практика, тя не е религия, а само теология. По думите на себе Яков, вярата, ако няма дела, сама по себе си е мъртва, звезда с други думи. Ако човек не ръководи поведението си поне в някаква степен от страх или от любов към Бога, той не е религиозен. От друга страна, лишена от вяра, обикновената практика също не е религия. Двама души могат да имат напълно еднакво поведение, но единият да е религиозен, а другият не. Ако човек действува от любов към Бога или от страх от него, той е религиозен, ако действува от любов към човека или от страх от него. Той е морален или неморален, доколкото поведението му съвпада или влиза в противоречие с общото благо. От тук вярата и практиката, или на теологичен език вярата и изповядването й са еднакво присъщи на религията и тя не може да съществува без тях. Но религиозната практика не винаги приема формата на ритуал. Иначе казано, не е необходимо тя да се състои в жертвоприношения, произнасяне на молитви и други външни церемонии. Нейна цел е да се хареса на божеството, и ако това божество обича благотворителността, милостта и чистотата повече от проливането на кръв, пеенето на химни и диманата мяна, онези, които го тачат, ще му се харесат повече, ако са чисти, милостиви и доброжелателни към хората, отколкото ако се просват пред него, възхваляват го и пълнят храмовете му с скъпи подаръци, защото по този начин те ще подражават, доколкото допуска човешката немощ, съвършенството на божествената природа. Точно тази етична страна на религията не се уморяват да насаждат юдейските пророци, вдъхновени от благородната идея за доброто и благочестието. Така, например, Михей казва О, човече, казано ти е, що е добро и какво иска от тебе Господ. Да работиш справедливо, да обичаш милосърдни дела и смирено да ходиш пред своя Бог, звезда-звезда, а в по-късни времена силата – с която християнството завладя света, бе до голяма степен същото възвишено схващане за моралната същност на Бога и дългът на хората да се придържат към нея. Чисто и непорочно благочестие пред Бога и отца, казва Севе Яков, е това. Да пригледаш сираците и вдовиците в техните скърби и да се пазиш неосквернен от света. Звезда, звезда, звезда. Звезда, сборно послание на Севе Апостол Яков. Гел 2:17. Бел Пере. Звезда-звезда, книга на пророк Михей, Гел 6 върху 8. Бел, Пере, Звезда-звезда-звезда, Сборно послание на СВ, апостол Яков, Г. 1.27. Бел, Пере, но ако религията е свързана първо с вяра в свръхчовешки същества, които управляват света, и второ с опит да се спечели тяхното благоразположение, тя очевидно приема, че природният закон е до известна степен гъвкав и променлив, и ние можем да убедим или склоним могъщите същества, които го контролират, да отклонят за наша полза потока на събитията от рослото им. Но тази подразбираща се гъвкавост или променливост на природата е противоположна на принципите на магията, както и на науката, защото и двете приемат, че природните процеси са строго определени и непроменливи в своето действие и не могат да бъдат отклонени от пътя си с убеждение и молитви, нито пък с заплахи и принуда. Разликата между двете противоположни схващания за Вселената почива на отговора, който дават на основния въпрос. Са ли силите, които управляват света, съзнателни и лични, или несъзнателни и безлични? Религията в смисъл на умилостивяване на свръхчовешките сили, Приема първата част на альтернативата, защото всяко умилостивяване предполага, че умилостивяваното същество е съзнателна и лична сила. Неговото поведение е в известна степен несигурно и то може да бъде убедено да го промени в желаната насока с дискретен призив към неговите интереси, склонности или чувства. Човек никога не търси да умилостивява неща, които смята за неодушевени, нито пък личности, чието поведение при определени обстоятелства. Може да предвиди с абсолютна точност. Затова доколкото религията приема, че светът се управлява от съзнателни, удушевени сили, които могат да бъдат отклонени от своята цел по пътя на убеждаването, тя е в основата си антагонистична към магията, както и към науката. Тъй като и двете приемат зададено, че природният закон се определя не от влеченията или капризите на съзнателни същества, а от дейността на непроменливите механично действуващи закони. В магията това се приема косвено, а в науката – открито. Вярно е, че магията често има работа с духове, които са удушевени сили, действуващи по своя воля и твърде подобни на тези, възприяти от религията, но когато го прави, тя се отнася с тях точно както се отнася с неодушевените неща или е други думи, тя ги ограничава или принуждава, вместо да ги умилостивява или спечелва, както би направила религията. Така тя приема, че всички одушевени сили, били те хора или божества, са в крайна сметка подчинени на властвуващите над всичко безлични сили и все пак могат да се използват от всеки, който знае как да им въздействува с подходящи церемонии и заклинания. В Древен Египет, например, магиосниците твърдели, че имали власт да принудят и най-висшите богове да правят каквото те искат, и дори да ги заплашват с унищожение в случай на неподчинение. Понякога, без да отиват чак до там, магиосникът заявявал, че ако Озирис се окаже непокорен, ще разпръсне костите му или ще разкрие неговия свещен мит. По същия начин в съвременна Индия голямата троица на индуизма, Брама, Вишно и Шива, се подчинява на браманите и с помощта на своите заклинания те упражняват до толкова по-висша власт и над най-могъщите божества. Че последните са принудени покорно да изпълняват долу на земята или горе на небето, каквото им наредят техните господари магиосници. Има поговорка, разпространена навсякъде из Индия. Цялата вселена е подчинена на богове, боговете на заклинанията, мантрас заклинанията на брахманите, затова брахманите са нашите божества. Този принципен конфликт между магия и религия обяснява достатъчно добре безмилостната враждебност, с която в хода на историята свещенослужителят е преследвал магиосника. Високомерната самостоятелност на магиосника, надменното му държане с по-висшите сили и безсрамните му претенции да упражнява власт, равна на тяхната, не може да не отврати свещенослужителя. С неговото страхопочитание и смирено преклонение пред Божието величие, подобни претенции и подобно поведение изглеждат нечестиви и богохулни, узурпиране на прерогативите, които принадлежат единствено Богу. А може би понякога са се намесвали и по-низши мотиви, и това е изостряло враждебността на свещенослужителя. Той твърдял, че е съответният посредник, истинската връзка между Бог и човек и без съмнение, нерядко интересите. И чувствата му били засягани от конкурента, който проповядвал по-сигурен и по-гладък достъп до щастието от трудния и хлъзгав път към Божието благоволение. И все пак, колкото и познат да ни се струва, този антагонизъм се е появил сравнително късно в историята на религията. В ранния етап функциите на свещеника и магиосника често се съчетавали или, да се изразим може би по-правилно, все още не били разграничени. За да постигне своята цел, Човекът хажвал богове или духове с молитви и жертвоприношения, а в същото време прибягвал до церемонии и формули и се надявал те да донесат желания резултат сами по себе си, без помощта на Бога или дявола. Накратко казано, той изпълнявал едновременно религиозни и магически ритуали, мълвял молитви и заклинания почти на един дъх и не знаел, или не го било грижа за теоретичната непоследователност на поведението му, докато независимо от средствата успявал да постигне желаното. Вече видяхме примери за подобно сливане или смесване на магия с религия в практиката на меланезийците и на други народи. Същото смесване на магия и религия е просъществувало сред народи, издигнали се до по-високо културно равнище. Било е широко разпространено в Древна Индия и Древен Египет, не е изкоренено, и до ден днешен сред европейските селени. Що се отнася до древна Индия, един виден специалист по санскрит ни разказва, че в най-ранния период ритуалът на жертвоприношението, за който имаме подробна информация, е проникнат с действия в духа на най-примитивната магия. Като говори за значението на магията на изтока и особено в Египет, професор Масперо отбелязва, че не бива да се свързва самата магия с унизителната представа, която тя почти винаги събужда в съзнанието на съвременния човек. Древната магия е в самата основа на религията. Вярващите, желаящи да се здобият с някаква облага от Бога, няма ли друга възможност за успех, освен да сложат ръка на божеството? а това можело да се осъществи само с помощта на известни ритуали, жертвоприношения, молитви и песни, разкрити им от самия Бог, които ги принуждавали да правят каквото се иска от тях. Същото смесване на идеи, същото преливане на религия и магия се проявява в различни форми сред по-непросветените слоеве в съвременна Европа. Твърди се, че във Франция множеството от селените все още вярват, че свещениците притежават тайна и непреодолима власт над природните сили. Като прочете някакви молитви, които само той знае и има правото да произнася. Но след това, трябва да иска опрощение, свещеникът може в случай на надвиснала опасност да спре или за момент да обърне в друга посока действието на вечните закони на физическия свят. Ветровете, бурите, градушката и дъждът се подчиняват на заповедите и на волята му. Огънят също му е подчинен и пламъците на пожара огасват по негова команда така френските селени били, а може би и все още са убедени, че свещениците могат да изпълняват някакви особени ритуали, литургия на Свети Дух, чието въздействие било до толкова чудотворно, че не можела да й се противопостави и Божията воля. Колкото и прибързана и неподходяща да е молбата, Бог бил принуден да даде онова, което му искали по този начин. Съзнанието на онези, които при изключителни моменти в живота си искали по този странен начин да превземат съдъка Царството Божие, не свързвало ритуала с идеята за безбожие или непочитание. Свещениците обикновено отказвали да отслужат литургията на Светия Дух, но монасите, особено капуцините, имали славата, че се поддават с по-малко скрупули на молбите на тревожните и отчаяните. В тази принуда, която според католическото селячество, свещеникът налагал на божеството, сякаш виждаме точно съответствие на властта, която древните египтяни приписвали на магиосниците. Да вземем още един пример. В много провансалски села все още вярват, че свещеникът притежава способността да отклонява бури. Не всеки свещеник се радва на такава репутация и когато в някое село сменят свещеника, енориашите бързат да разберат дали новият пастир притежава такава власт, Поудер, както казват те, при първите признаци на голяма буря го подлагат на изпитание, като го канят да разпръсне за страшителните облаци и ако резултатът съответствува на надеждите им, той може да разчита на любовта и уважението на своето паство. В някои енории, където репутацията на помощника на енорийския свещеник превъзхождала тази на самия енорийски, отношенията между двамата били до толкова обтегнати, че владиката се виждал принуден да премести енорийския свещеник на друго място. Освен това, гасконските селени вярват, че за да отмъстят на враговете си, злите хора понякога скланят някой свещеник да отслужи така наречената литургия на С.В. Секер. Много малко свещеници знаят тази литургия и три четвърти от онези, които я знаят. Няма за нищо на света да я отслужат. Само порочните се осмеляват да изпълнят отвратителната церемония – и трябва да сте напълно сигурни, че когато му дойде времето, ще платят скъпо за това. Никой свещеник или владика, дори архиепископът на Ош не може да им даде прошка. Такова право има само папата в Рим. Литургията на Севе, Секер може да се отслужи само в разрушена или изоставена църква, където се въдят и бухат бухали и прилепи прелитат в сумрака, където цигани се отбиват нощем и жаби клечат под осквернения ултар там порочният свещеник идва със своята метреса нощем. Точно в 11 часа започва да мърмори литургията на опаки и свършва, когато часовниците бият полунощ. Ролята на министрант изпълнява метресата му. Нафората, която благославя, е черна и три върха. Той не благославя вино, а вместо това пие вода от кладенец, в който е хвърлено тяло на некръстено новородено. Той прави кръстния знак на пода, и той е левия си крак. И върши още много други неща, които добър християнин не може да види, без да остане сляп, глух и ням за остатъка от живота си. Но човекът, за когото се отслужи литургията, започва да ли не е, и никой не знае какво става е него, и докторите дори не могат да разберат. Те няма как да знаят, че той умира бавно от литургията на Севе, Секер. И така, установихме, че в много епохи и в много земи магията прелива в религията, но има основание да се смята, че това сливане не е първично, а е имало време, когато човекът е разчитал единствено на магията да задоволи нужди, които са надминавали непосредствените му животински апетити. Преди всичко анализът на основните представи на магията и религията ни навеждат на предположението, че магията предхожда религията в историята на човечеството. Вече видяхме, че, от една страна, магията се свежда до погрешно прилагане на най-елементарни мисловни процеси, а именно асоциация на идеите по подобие или съприкосновение, а от друга религията предполага наличието на съзнателни или лични сили, които превъзхождат човека и се намират зад видимата природа. Очевидно, схващането за личните сили е по-сложно от простото разпознаване на подобие или съприкосновение на идеи, а теорията, която приема, че ходът на природата се определя от съзнателни сили, е по-сложна и по-отвлечена, и за да се схване, са необходими далеч по-висша степен на разум и мислене, отколкото разбирането, че нещата следват едно след друго просто, поради близостта или подобието си. Дори животните свързват идеите за нещата, които си приличат или в своя опит, са намирали заедно и не биха оцелели нито ден, ако престанат да правят това. Но кой приписва на животните вяра, че природните явления се ръководят зад колисите от множество невидими животни, или от едно огромно и изумително животно. Едва ли ще сме несправедливи към зверовете, ако приемем, че честа да разработи подобна теория е запазена за човешкото съзнание. И така, ако магията може да се извлече непосредствено от елементарните мисловни процеси и е фактически грешка, която мисълта прави почти спонтанно, а религията почива на схващания, до каквито едва ли може да се очаква да е достигнало обикновеното животинско съзнание, Съществува вероятност в еволюцията на човечеството магията да е възникнала преди религията и човекът да се е опитвал да подчини природата на желанията си с помощта на заклинания и магии, преди да започне да ласка и умилостивява едно кокетно, капризно или раздразнително божество с помощта на кротко подмазване под формата на молитви и жертвоприношение. Заключенията, до които стигнахме по дедуктивен път, докато разглеждахме основните идеи на магията и религията, се потвърждават индуктивно от наблюдението, че сред австралийските аборигени, най-първичните диваци, за които притежаваме точна информация, магията се практикува навсякъде, докато с религията в смисъл на умилостивяване и спечелване на по-висши сили изглежда почти неизвестна. Общо взето, всички хора в Австралия са магиосници и нито един от тях свещенослужител. Всеки си въобразява, че може да повлияе върху събратята си или върху природните процеси с помощта на индуктивна магия, обаче на никого и през ум не минава да предрасположи боговете с молитви и жертвоприношения. Но след като установихме, че при най-изостаналото състояние на човешкото общество, което ни е известно, така явно присъствува магията и толкова очевидно отсъства религията, не можем ли логически да предположим. Че цивилизованите народи по света, през някакъв период от историята си, също са минали през подобна фаза на мислене и са се опитвали да принудят великите сили на природата да правят каквото те искат, преди да са се сетили да търсят тяхното благоразположение с жертвоприношения и молитви. С две думи, тъй както от гледна точка на материалната страна на човешката култура, навсякъде по света е имало каменна ера така и по отношение на разума навсякъде е имало ера на магията. Има основание да се отговори утвърдително на този въпрос. Когато изучаваме различните племена от Гренландия до Огнена земя и от Шотландия до Сингапур, ще забележим, че те се отличават с голямо разнообразие на религиозни вярвания и тези различия не съвпадат, така да се каже, с големи расови различия, а са още по-раздробени на държави и общности. Нещо повече, те превръщат града, селото, семейството дори, в пчел напита и повърхността на обществото по цял свят е напукана, избръчкана, почерняла и надупчена от разломи, пукнатини и разинали се пропасти, отворени от разпадащото въздействие на религиозни несъгласия. И въпреки това, когато прозрем през тези различия, които засягат предимно интелигентната, мислещата част на общността, ще открием под всичко това солиден пласт суеверни хора, които, за съжаление, представляват огромното мнозинство от човечеството. Едно от най-големите постижения на 19 век бе, че на много места по света пусна сонди в този пласт на ниско умствено равнище и откри навсякъде принцип на прилика. Той е под краката ни и то не много далеч под тях. Тук, в съвременна Европа, избива на повърхността в сърцето на австралийската пустош и навсякъде. Където настъплението на по-висшата цивилизация не я е смазало и натикало под земята. Всеобщата вяра, истинското католическо кредо, е вяра в властта на магията. Докато религиозните системи се различават не само в различните страни, но и в една и съща страна в различните епохи, системата на индуктивната магия си остава навсякъде и по всички времена сходна в принципите и практиката си. Сред невежите и суеверни слоеве на съвременна Европа, Положението е почти същото, както е било преди хиляда години в Египет и Индия, каквото е днес сред най-изостаналите диваци, все още населяващи отдалечените краища на света. Ако мерило за истината е гласуването с ръка или преброяване, системата на магията може с много повече право от католическата църква да претендира за гордото мото – Куот Семпер, Куот Обикое, Куот Атом на Звезда. Като сигурно и категорично удостоверение. За своята непогрешимост. Звезда винаги навсякъде от всички. Призната. Лат. Бел. Пере. Тук нямаме за задача да обсъждаме какво значение за бъдещето на обществото ще има този дебел пласт, трайно съществуващо дивачество под повърхността на обществото, който остава незасегнат от незначителни промени в религия и култура. Безстрастният наблюдател, чието проучвания го накараха да сондира неговата дълбочина, Трудно може да гледа на него другояче, освен като на трайна заплаха за цивилизацията. Ние сякаш се движим по тънка кора, която може всеки момент да се раздере от дремещите отдолу подпочвени сили. От време на време глух шум или внезапно избухнал пламък ни напомня за онова, което става под краката ни. От време на време изисканият свят остава потресен от съобщение в някой вестник, което разказва как в Шотландия са намерили набодено с кърфици изображение. Средство да убият омразен земевладелец или пастор, как в Ирландия са изпекли бавно до смърт, някаква обявена завещица жена, или как в Русия убили и насекли някакво момиче, за да направят от него онези свещи от човешка мазнина, на чиято светлина разбойниците се надяват незабелязани да вършат среднощните си занимания. Но дали в крайна сметка ще надделеят влиянията, които допринасят за по-нататъчния напредък? Или у които заплашват да унищожат постигнатото, дали импулсивната енергия на молцинството или мъртвата тежест на мнозинството от човечеството ще се окажат с по-голяма сила и дали първата ще може да ни отведе до по-големи висоти, или ще оставим втората да ни натика в по-дълбоки низини? Са въпрос по-скоро за мъдреца, моралиста държавника, чийто Орлов Зор. Прониква в бъдещето, отколкото за смирение и следовател на минало и настояще. Тук ни интересува само доколко еднообразието, универсалността и устойчивостта на вярата в магията, сравнена с безкрайното разнообразие и променливото естество на религиозните вероисповедания, пораждат предположението, че първата представлява първичната и по-ранна фаза на човешкото мислене. През която са преминали или преминават всички човешки племена по пътя си към религията и науката. В случай, че, както си позволявам да предполагам, ерата на религията е била предшествувана от ерата на магията, ще е естествено да се запитаме какви причини са накарали човечеството, или по-скоро част от него, да изостави магията като принцип на вярата и практиката. И да се отдаде вместо на нея на религията. Ако се замислим над множеството, многообразието и сложността на фактите, които трябва да се обяснят, и оскъдието на информацията за тях, ще трябва да признаем, че едва ли можем да се надяваме на пълно и задоволително решение на един толкова голям проблем, и най-многото, което може да се направи при сегашното състояние на нашето познание. Е да се осмелим да допуснем едно повече или по-малко правдоподобно предположение. С подобаваща нерешителност бих предположил, че закъснялото разбиране за вродената лъжовност и пустота на магията е накарало по-умната част от човечеството да потърси по-вярна теория за природата и по-плодотворен начин да се използват нейните ресурси. Положително е времето, по-острите умове са започнали да схващат, че магическите церемонии и заклинания всъщност не могат да осигурят очакваните резултати, докато мнозинството от останалите по-прости техни събратия все още вярвали в техните възможности. Голямото откритие, че магията е безплодна, трябва да е произвело дълбок, макар и бавен преврат в съзнанието на онези, които са били достатъчно умни да го направят. Откритието се свеждало до това, че хората за първи път осъзнали неспособността си да управляват по своя воля някои естествени сили, които до тогава смятали под свой контрол. Това било признание за човешкото невежество и слабост. Човекът разбрал, че каквото е приемал за причини, не са причини, и неговите усилия да действува посредством тези въображаеми причини са били на празни. Мъчителният му труд отишъл на празно, любопитната му находчивост безцелно прахосана. Дърпал е конци, на които нищо не е било прикрепено. Смятал е, че върви право към целта а всъщност се е въртял само в един тесен кръг. А следствията, които толкова усилено се опитвал да предизвика, продължавали да се проявяват. Те все още били причинявани, но не от него. Дъждът все още падал върху жадната почва, слънцето все още изминавало своя ежедневен, а луната своя еженощен път по небето, тихият кръговрат на сезоните все още преминавал в светлина и сянка, в облачно и тихо време, хората все още се раждали, работели, мъчели се и все още след кратък престой на земята ги прибирали за дълго при бащите им в отвъдния свят. Всъщност всичко било както преди и все пак на онзи, от чието очи паднала старата превръзка, му се струвало различно, защото не можел повече да храни приятната иллюзия, че той ръководи земята и небето по техния път, и ако снеме слабата си ръка от кормилото, те ще престанат да извършват големите си обороти. В смъртта на враговете и приятелите си, той вече не виждал доказателство за неудържимата сила на своите собствени заклинания или пък онези на враговете. Вече разбирал, че приятели и врагове са сломени от сила, по-голяма от онази, която той може да упражни, и са се подчинили на съдбата, която той е безсилен да управлява. И така, освободен от въжетата, свързващи го с древния пристан и оставен да се мята, но развълнуваното море от съмнение и несигурност, с сериозно разклатена вяра в силите и възможностите си. Нашият примитивен философ сигурно е бил злощастно объркан и развълнуван, докато сякаш след бурно пътуване достигнал тих залив, възприемал нов поток на вяра и практика, които предлагал като решение на неговите мъчителни съмнения и заменял, колкото и несигурно, Върховната власт над природата, от която с нежелание е бил принуден да се откаже. Ако големият свят вървял по свой път без негова и на другарите му помощ, това положително било така, защото има други подобни на него, но много по-силни същества, които невидими управлявали неговото развитие и довеждали различните поредици от събития, които до тогава той смятал зависими от неговата магия. И не той, а както повярвал, те карали да духа бурният вятър, да блясва светкавицата и да трещи грамотевицата, полагали основата на твърдата земя и налагали на неспокойното море граници, които не може да премине, карали да блестят всички великолепни небесни светила, давали на птиците в небето храна и на дивите зверове на пустинята, жертвите им, нареждали на плодородната почва да ражда изобилно, високите планини да са облечени в гори. Бълбукащите потоци да бликат от скалите в долините и край тихите води да растат точни пазбища. Дишат в ноздрите на човека и го правят да живее или го обричат на унищожение от глад, болести и войни. Сега човекът се обърнал към тези могъщи същества, чиято дейност откривал в цялото великолепно многообразие на природата и смирено се признал за зависим от невидимата им власт и ги умолявал да са милостиви и да го снабдяват с всички хубави неща, да го защитят от опасностите и заплахите за обикалящи нашия смъртен живот и накрая да отведат безсмъртния му дух, освободен от товара на тялото, в един по-щастлив, недосегаем за болката и страданието свят, където ще може завинаги да почива в радост и блаженство с тях, из духовете на други добри хора може да се предполага, че по-будните умове са направили великия преход от магията към религията по този или подобен на него път. Но дори и при тях промяната едва ли е била внезапна. Вероятно тя се е извършвала много бавно и са били необходими много векове, за да се стигне до нейната повече или по-малко съвършена форма. Защото човекът вероятно постепенно е осъзнал безсилието си да повлияе на природния закон в голям мащаб но не му е било възможно да се освободи с един удар от цялата си въображаема власт. Сигурно е отстъпвал крачка по крачка от възвишеното си положение, педя по педя е освобождавал от територията, която преди е смятал за своя. Едно по едно той признавал, че не може да управлява. Първо вятъра, после дъжда, слънцето, гърма. От ръцете му се измъквали област след област от природата, докато най-сетне каквото преди изглеждало като царство заплашвало да се превърне в затвор и човекът вероятно е оставал под все по. Силното впечатление на собствената си безпомощност и могъществото на невидимите същества, с които вярвал, че е заобиколен. Така религията започнала като слабо и частично признание на превъзхождащи човека сили, с нарастването на познанието, тя постепенно се задълбочавала в признание за пълната и абсолютна зависимост на човека от божественото предишното свободно поведение се заменило с най-смирено преклонение пред тайнствените сили на незримото, неговото най-висше достоинство, било да преклони волята си пред тяхната. И лосуа волонтаде и ностра пейс звезда, но това задълбочаващо се религиозно чувство, това все по-пълно подчинение на божествената воля във всичко, засяга само хората с по-висш интелект, чийто поглед е достатъчно широк да схване безбрежността на Вселената, и колко е мъничък човекът. Дребните умове не са способни да схващат велики идеи. При тяхното ограничено разбиране, при тяхното късогледство, нищо извън тях, самите не изглежда голямо и важно. Едва ли подобни умове изобщо са се издигали до религията. На практика те са приучени от себеподобните да се подчиняват външно на нейните догми и да изповядват устно нейните постулати, но в сърцето си се придържат към старите магически суеверия, които религията повече не търпи и забранява, но не може да изкорени, докато са така дълбоко вкоренени в умствената нагласа и съдържание на голямото мнозинство от човечеството. Звезда във вашата воля е нашият покой. Лат. Бел. Пере. Читателят ще се изкуши да запита. Как така умните хора не са открили по-рано заблудата на магията? как са продължавали да хранят надежди, които са били вечно обречени на разочарование, с какво сърце са продължавали да разиграват древни клоунади, които водели до нищо и да мърморят тържествения бракадабри, които оставали без последици. Защо продължавали да се придържат към вярвания, които опитът така категорично опровергавал? Как се осмелявали да повтарят опити, които така често са се проваляли, отговорът струва ми се, че не е било така лесно да се открие заблудата, защото провалът съвсем не бил така очевиден, тъй като в много, може би в повечето случаи желаното събитие наистина настъпвало подир по-дълъг или по. Къс интервал от изпълнението на ритуала, предназначен да го предизвика, и била нужна необикновена проницателност, за да се прозре, че и в тези случаи той по необходимост не е причина за събитието. Всяка церемония, предназначена да накара вятърът да задуха, дъждът да, да завали или да предизвика смъртта на врага, рано или късно ще бъде последвана от събитието, което се очаква да доведе. И можем да извиним първобитния човек, че гледал на него като пряк резултат от церемонията и най-доброто възможно доказателство за нейната резултатност. По същия начин обредите, изпълнявани сутрин, за да помогнат на Слънцето да изгрее и през пролетта да накарат дремещата Земя да се събуди от зимния си сън, неизбежно ще изглеждат овенчани с успех, поне в зоните с умерен климат, защото там Слънцето запалва всяка сутрин златната си лампа на изток и година след година пролетната Земя се окичва отново с богата зелена наметка. Затова практичният дивак с консервативните си инстинкти може да не се вслушва в теоретични съмнения, в тънките подробности на философствуващи радикали, които си позволяват да намекват, че в края на краищата изгревът на слънцето и настъпването на пролета може да не са пряка последица от точното изпълнение на някакви ежедневни или ежегодни церемонии и слънцето може да продължава да изгрява, а дърветата да цъфтят, ако церемониите се разредят или даже преустановят. Останалите естествено ще отхвърлят с презрение и възмущение тези скептични съмнения като празни заблуди, които подкопават вярата и са очевидно опровергани от опита. Те могат да кажат, има ли нещо по-просто от това, че когато запаля моята свещичка на земята, слънцето запалва големия си огън горе на небето. Аз би трябвало да съм щастлив, като зная, че като си облека зелената дреха през пролетта и дърветата ще направят същото. Тези факти са очевидни за всеки го и аз съм за тях. Аз съм обикновен практичен човек – а не някакъв теоретик и не търся под вола теле, нито пък оспорвам логиката. Както и да е, нямам нищичко против да си позволяваш теории, гадания и тям подобни, стига, разбира се, да не ги провеждаш на практика. Но щом ми се позволи да се придържам към фактите, тогава за мен нещата са ясни, за нас е очевидно, че този начин на разсъждение е погрешен, защото той борави с факти, които отдавна сме приели. Но приложете абсолютно същия довод към все още спорни въпроси и вижте дали една британска аудитория няма да го приветствува като разумен и да оцени оратора, който го е използвал, като сигурен човек, може би не или ефектен, но в замяна на това съвсем здравомислещ и практичен. Ако подобен начин на разсъждаване може да издържи изпитанието и в наше време, защо се чудим, че диваците не са го разкрили толкова дълго? Глава 5 Римско Магията управлява времето. Едно магиосникът с обществени функции. Читателят вероятно помни, че в лабиринта на магията ни отведе анализът на два различни типа човекобок. Това бе следата, която водеше нашите самотни стъпки през лабиринта и най-сетне ни изведе на по-високо място. И оттам, докато си почиваме за малко край пътя, Можем да огледаме току-що изкачената пътека и нагоре по-дългия и по-стръмен път, който ни предстои. В резултат на предходното изложение, можем за удобство да разграничим двамата човекобогове, съответно като човекобог на религията и на магията. Първият е същество различно и по-висше от човека. Вселило се в човешко тяло, то проявява своята свръхчовешка власт и познание, като върши чудеса и пророкува посредством временното си обиталище от плът където е благоволило да се подслони. Затова можем също така, сполучливо да го наречем вселил се или въплатил се човекобог. При него човешкото тяло е само крехък земен съд, изпълнен с божествен и безсмъртен дух. От своя страна човекобогът от магически тип е чисто и просто човек с необикновени способности, каквито повечето му събратя приписват, но в по-малка степен и на себе си. Защото едва ли има човек в първобитното общество – който да не се занимава, макар и само от време на време, с магия, така докато човекобогът от първия или вселил се тип, извлича своята божествена същност от божество, което е прикрило небесното си сияние зад сивата маска на земния кълъп, човекобогът от втория тип, извлича необикновената си сила от някакво физическо съзвучие с природата. Той е не само обвивка за божествен дух. Цялото му същество, телум и духом, е така фино настроено към хармонията на света, че докосването на ръката или обръщането на главата му може да предизвика трепет, който ще премине през всеобщата схема на нещата и обратно. Божественият организъм е така изострено чувствителен към подобни незначителни промени в заобикалящата го среда, каквито обикновеният смъртен съвсем не би могъл да долови. Но колкото и е ясно да е очертана на теория, на практика границата между тези два типа човекобогове, рядко се проявява с точност и по-нататък няма да настоявам на нея. Видяхме, че на практика магическото изкуство може да се използва за облага на отделни личности или на цялото общество и в съответствие на това, дали има едното или другото за цел, можем да го наречем частна или обществена магия. Посочих освен това, че магиосникът с обществени функции заема много влиятелно положение и ако е благоразумен и способен човек, той може крачка по крачка да напредне до положението на вожд или цар. Така обсъждането на обществената магия допринася за разбирането на първите царства, защото изглежда в първобитното или варварското общество много вождове и царе дължат до голяма степен своята власт на славата си на магиосници. Осигуряването на храна в достатъчно количество е най-съществено сред обществено полезните неща. За постигането на които може да се използва магия. Посочените на предидущите страници примери доказват, че снабдителите с храна, ловецът, рибарят, земеделецът винаги прибягват до магия при изпълнение на различните си призвания. Но го правят по-скоро като частни лица, за собствена и на семейството си облага, отколкото като обществени дейци, които работят в интерес на целия народ. Друго е, когато ритуалите се изпълняват не от самите ловци, рибари и замеделци, а от тяхно име – от професионални магиосници. В примитивните общества, където по правило хората имат едно и също занятие и професионалното разграничение, едва започва. Всеки човек е в по-голяма или по-малка степен магиосник за себе си. Той използва магии и заклинания за свое добро и в уштърп на враговете си. Но с възникването на специална категория магиосници, или с други думи, Обособяването на известен брой хора с изричната задача да облагодетелствуват със своите способности цялата община, независимо от това дали тези качества са насочени за лечение на болести, предсказване на бъдещето, регулиране на времето или някаква друга обществено полезна цел, обществото прави голяма крачка напред. Негодните средства, използвани от повечето такива дейци за постигане на техните цели, не бива да ни пречат да видим огромното значение на самата институция. Това са група хора, освободени поне в по-висшите етапи на дивачеството, от необходимостта да си осигуряват прехраната с тежък физически труд. На тях е разрешено, дори се очаква: насърчават ги да изследват тайните механизми на природата. В техен интерес и тяхно задължение е да знаят повече от своите събратя да се запознаят с всичко, което би могло да помогне на човека в неговата тежка борба, с природата, всичко, което би могло да облегчи неговите страдания и да удължи живота му. Свойствата на лекарствените растения и на минералите, причините за валежите и сушата, за грамотевицата и светкавицата, кръговратът на годишните времена, фазите на луната, дневният и годишният път на слънцето, движението на звездите, тайната на живота, и тайната на смъртта, всичко това трябва да е събуждало удивлението на тези първи изследователи и да ги е стимулирало да търсят решения на проблемите, без съмнение често налагани на вниманието им под най- Практична форма с настойчивите искания на клиентите, които очаквали от тях не само да разбират, но и да регулират великите природни процеси за доброто на човека. И едва ли би могло да се очаква първите им опити да са сполучливи. Бавното и неспирно приближаване към истината се състои в постоянното предлагане и изпитване на хипотези, в приемането на онези от тях, които за времето си сякаш съответствуват на фактите и в отхвърлянето на другите. Без съмнение схващанията за причинност, възприяти от дивака магиосник, ни се струват явно погрешни и абсурдни, но макар и да не са издържали изпитанието на опита, за своето време те са били основателни хипотези. Подигравки и обвинения заслужават справедливо не хората измислили тези първобитни теории, а онези, които опорито са се придържали към тях, след като са им били предложени по-добри. Положително не е имало хора, които да са имали помощни стимули да търсят истината от вълшебниците в първобитното общество. Ако не е друго, било е абсолютно необходимо поне да се правят, че знаят, дори и най-малката доловена грешка можела да им струва живота. Това без съмнение ги е карало да прибягват до шарлатанство, за да прикрият своето невежество, но също било най-силният мотив да заменят с истинско привидното знание, защото ако трябва да се правиш, че знаеш нещо, е най-добре наистина да го знаеш. За това, колкото и е справедливо да отхвърляме прекомерните претенции на магиосниците и да ги осъждаме, че са мамили хората, възникването на институция от такъв тип е донесло, общо взето, Неизмеримо добро на човечеството. Тези хора са преки предшественици не само на нашите лекари и хирурзи, но и на нашите изследователи и откриватели във всеки клон на естествените науки. Те са поставили началото на дейност, продължена с великолепните благотворни постижения на техните последователи в по-късни епохи, и ако началото е бедно и немощно, то трябва да се отдаде по-скоро на неизбежните трудности които среща по пътя си познанието, отколкото на естествената непригодност или на съзнателното шарлатанство на тези хора. Две магията управлява дъжда. Една от най-важните задачи, с които общественият магиосник се наема за доброто на племето, била да управлява времето и най-вече да осигури достатъчно валежи. Водата е жизнено необходима и в повечето страни тя идва под формата на дъжд. Без дъжд растителността повяхва, животните и хората линеят и умират. Затова при първобитните общества дъждоносецът е много важна личност и при тях често има специална категория магисници, чиято задача е да регулират притока на вода от небето. Методите, с които те се опитват да изпълняват задълженията си, почиват обикновено, макар и не винаги, на принципа на хомеопатичната или имитативната магия. Ако искат да предизвикат дъжд, те го възпроизвеждат като пръскат вода или наподобяват облаците ако целта им е да опрат дъжда и да предизвикат сухо време, отбягват водата и използват топлина и огън, за да изсушат твърде обилната влага. Такива опити съвсем не са присъщи, както би предположил образованият читател, само на голите обитатели на палещи земи като Централна Австралия и някои части на Източна и Южна Африка където се случва в продължение на месеци безмилостното слънце да жари от синьото и безоблачно небе, и без това обгорялата и напукана земя. Те са или са били нещо съвсем обикновено опривидно цивилизованите народи, населяващи Европа, е нейния по-влажен климат. Сега ще иллюстрирам казаното с примери от практиката на обществената и частната магия. Така, когато в селата около Дерпта, сега Търту, в Русия, имали голяма нужда от дъжд, трима мъже се покатервали по боровете на древна свещена гора. Единият блъскал с чук по котел – или малко буре да подражава на грамотевиците. Другият чукал една от друга две главни. От това се разлетявали искри и по този начин наподобявал светкавици. А третият, когато наричали дъждоносец, пръскал наоколо с помощта на снопче вейки вода е от един съд. За да сложат край на сушата и да извикат дъжда, жените и девойките от село Плоска отиват нощем голи до крайнините на селото и там изливат на земята вода в Халмахера или Гилоло, голям остров западно от Нова Гвинея, магиосникът предизвиква дъжд, като потапя във вода клон от специално дърво и после разпръсква влагата по земята. На Нова Британия дъждоносецът завива няколко мокри листа от пълзящо растение на зелени и червени ивици в бананово листо, навлажнява вързобчето и го заравя в земята, после наподобява с оста плискането на дъжда когато царевицата на северноамериканските индианци омаха повехне поради липсата на дъжд, членовете на свещеното бизонско дружество пълнят голям съд с вода и го обикалят станци четири пъти. После един от тях отпива и пръска с уста. Финият воден прашец наподобява ситен дъждец. После катурва съда и го разлива, при което танцорите се хвърлят на земята, пият от локвата и намазват лицата си скал. Накрая те отново разпръскват с уста водата на ситен прашец. Това опасява царевицата. Пролетно време хората от племето Начес в Северна Америка се събирали заедно да си купят от магиосника хубаво време за посевите. Ако имало нужда от дъжд, магиосниците постели, танцували и надували водни пищялки. Тези пищялки били надупчени като струйника на лейка и през дупчиците дъждоносецът пръскал вода към онази част от небето, откъдето идват най-гъстите облаци но ако имало нужда от слънчево време, той се покачвал на покрива на колибата си, духал с все сила и с разперени ръце махал на облаците да отминават. Когато дъждовете не дойдат на време, хората в централен Ангониланд звезда отиват в така наречения храм на дъжда. Там разчистват тревата, а вождат налива бира в заровена в земята делва и казва «Господарю Чаута, сърцето ти стана кораво за нас, какво искаш да направим? Наистина ще загинем» дай на децата си дъждове, ето бирата е за тебе, после всички пият от останалата бира, като карат дори и децата си да сръбнат. След това грабват клони, танцуват и пеят за дъжд. Като се върнат в селото, намират съд с вода, поставен на прага от стара жена, топят клоните в него, високо ги размахват и разпръскват капките. След това дъждът не може да не дойде, натоварен на тежки облаци. В този ритуал – Виждаме съчетание от магия и религия, защото докато пръскането на вода с клоните е чисто магическа церемония, молитвата за дъжд и жертвоприношението са религиозни ритуали. Дъждоносецът на племето Мара в Северна Австралия отива при някоя локва и изпява там магическата си песен. После гребва в шепите си вода, отпива от нея и я изплюва в различни посоки. След това се поръсва цял пръска наоколо вода и се връща тихо в лагера. Предполага се, че дъждът няма да закъснее. Арабският историк Макризи описва метод за спиране на дъжд, към който прибягвало номадското племе Алкамар в Хадрамаут. Тоземците отсичали клон от специално дърво в пустинята, запалвали го, а после посипвали горящата главня с вода. След това силата на дъжда намалявала, тъй както водата изчезва, когато падне върху нажежената главня казват, че някои племена от източните ангами в Манипур изпълнявали подобна церемония с противоположна цел, т.е. да предизвикат дъжд. Главатарят на селото слагал горяща главня на гроба на човек, умрял от изгаряне, и с молитви за дъжд гасял главнята с вода. Тук гасенето на огън с вода, която имитира дъжд, се подсилва от влиянието на мъртвеца, защото след като е изгорял, той естествено ще копнее да завали дъжд, да охлади парещото му тяло и облегчи страданията му. Звезда страна на ангоните, племе от южните банту от Золуската група, населяващи областта западно от езерото Нянза. Бел, Пере, не само арабите, но и други народи са използвали огъня за да спират дъжда. Така, например, в племето Сулка в Нова Британия нагорещяват до червено камъни, а после ги оставят на дъжда или пък разпръскват във въздуха гореща пепел. Хората смятат, че дъждът скоро ще престане да вали, защото няма да му е приятно да се пари на горещите камъни и пепелта. Ателуги изпращат малко голо, момиче да покаже на дъжда парчето горящо дърво, което държи в ръката си. Предполага се, че това ще спре валежа. В порт Стивенс, в Нови Южен Уелс, магиосниците прогонвали дъжда, като хвърлили горящи въглени и едновременно с това повтели и крещели. Всеки човек от северно-австралийското племе Анула, може да спре дъжда, просто като нагрее зелена клечка на огъня и заудря с нея вятъра. При голяма суша диерите в Централна Австралия високо оплакват голямата немотия, сполетяла страната, и тежката си участ, че са полумъртви от глад. Призовават духовете на далечните си прадеди, наречени мура, мура и им вдъхват сила да предизвикат обилни валежи. Защото вярват, че облаците са тела, в които се създава дъжд с помощта на Мура-Мура, Благодарение на церемониите, изпълнени от тях или съседните племена. Ето как те се опитват да извлекат дъжда от облаците. Изкопават дубка, дълга около 4 и широка 2,5-3 метра, и над нея издигат коносообразна колиба от дървета и клони. Стари влиятелен мъж пуска с остър кремък кръв от двама магьосници, осенени от особено вдъхновение от Мура Мура. Кръвта. Бликаща от ръцете им под лактите се стича върху другите мъже от племето, които седят скупчени в колибата. В същото време двамата окървавени мъже пръскат с шепи пух и част от него се полепва по изцапаните с кръв тела на техните другари, а останалият хвърчи из въздуха. Кръвта символизира дъжда, а пухът облаците. По време на церемонията слагат два големи камъка в средата на колибата. Те олицетворяват събиращите се облаци и предсказват дъжд после вълшебниците, от които са пускали кръв, отнасят двата камъка на 15 до 25 километра и ги слагат колкото се може по-нагоре на най-високото дърво. В същото време, другите мъже събират гипс, сгряват го ситно и го хвърлят в някоя локва. Мура-мура виждат това и веднага карат облаците да се появят на небето. Най-сетне мъжете, млади и стари, заобикалят колибата и наведени, я блъскат като овни с глави, пробиват си път през нея и се появяват от другата страна. Това се повтаря, докато я разрушат напълно. Забранено им е да използват за тази цел друго освен главите си, но когато останат само тежките пънове, им се разрешава да ги измъкнат с ръце. Пробивайки стените на колибата с главите си, те символизират пробиването на облаците, а падането на колибата олицетворява падането на дъжда, очевидно е освен това убеждението им, че поставяйки двата камъка високо на дървото, ще накарат истинските облаци да се дигнат на небето. Освен това, диерите си въобразяват, че крайкожията, взети от момчетата при обрязване, имат голямото свойство да предизвикват дъжд. Затова Великият съвет на племето винаги има малък запас от тях, готови за употреба в случай на нужда. Те са внимателно скрити, завити с пера, потопени в лой от диво куче и змия звезда в никакъв случай жена не бива да вижда как се отваря подобен пакет. Когато церемонията приключи, крайкожието се заравя, защото му се е изхъбила силата. Винаги след като е паднал дъжд, няколко души от племето се подлагат на хирургическа операция, която се състои в това, че с остър кремък им изрязват кожа от гърдите и ръцете. След това удрят по раната с плоска пръчка, за да се засили кръвотечението и я намазват с червена охра така се получават изпъкнали белези. Обяснението, което тоземците дават за този обичай, е, че те са доволни от дъжда и между дъжда и белезите има връзка. Очевидно, операцията не е особено болезнена, защото докато трае тя, пациентът се смее и шегува. Даже са наблюдавали как около опериращия се трупат деца и търпеливо чакат да им дойде редът, а след като ги оперират, бягат, като пеят и надуват гърдичките, та да дъждът да плющи върху тях. На следващия ден обаче не били чак толкова доволни, защото раните се опичали и болели. Понякога, когато в Ява искат дъжд, двама мъже започват да се налагат жилави пръчки по гърбовете, докато рукне кръв. Кръвта символизира дъжд и без съмнение го кара да падне на земята. В продължение на една седмица, всеки януари, селата от района Егил в Абисиния водели помежду си кръвопролитни битки, за да си осигурят дъжд. Преди няколко години император Менелик забранил обичая. Но на следващата година валежите били недостатъчни, а народното недоволство така голямо, че императорът отстъпил и позволил да се възобновят безжалостните битки, но само за два дни всяка година. Авторът, който споменава за обичая, разглежда пролятата в тези случаи кръв като умилостивително жертвоприношение пред духовете, които управляват облаците, но е възможно така да се наподобява дъждът, също както при церемониите в Австралия и Ява. Пророците на Вао, които смятали, че като се кълцат с ножове, докато бликне кръв, ще накарат дъжда да завали, вероятно са действовали на същия принцип. Звезда вид петниста австралийска змия, употребявана от аборигените за храна. Бел, Пере, широко разпространено е поверието, че близнаците имат магическа власт над природата, особено над дъжда и времето. Това суеверие е разпространено сред някои индиански племена в Британска Колумбия и то често налага странни ограничения или табу на родителите на близнаци, макар точното значение на тези ограничения да е доста неясно. Така, например, индианците Цимшиан вярват, че близнаците управляват времето. Затова те се молят за вятър и дъжд последния начин успокой се дъх на близнаци, освен това смятат, че пожеланията на близнаците винаги се изпълняват и от тях се боят, защото могат да навредят на хората, които мразят. Те също могат да извикат сьомгата и олачена, риба свещ. За това са известни под название, което означава носещи изобилие. По мнението на индианците, кваки от близнаците са преобразена сьомга и не бива да приближават до вода, да не се превърнат отново в риби. През детството си, те могат да повикат с движение на ръцете си всякакъв вятър, и да направят времето хубаво или лошо, а също да лекуват болести, като въртят голямо дървено кречетало. Нутка също вярват, че близнаците са по някакъв начин свързани с сьомгата. Затова те не бива да ловят риба, нито пък да ядат, дори да докосват прясна риба. Те могат да доведат добро или лошо време и да предизвикат валеж, като намажат лицата си с черна боя, а после ги мият, символизирайки дъжд, който се стича от тъмни облаци. Племето Шосуоп, а също племената по поречието на Ра. Томпсън свързват близнаците с мечката Гризли, като ги наричат Малки Гризли. Според тях, близнаците остават за цял живот надарени с свръх естествени способности. По-специално те могат да доведат хубаво или лошо време. Те предизвикват дъжд, като пръскат вода с кошница, оправят времето, като размахват малка плоска дъщица, прикачена с връв на пръчка предизвикват бури, като пръскат с вода краищата на смърчови клони. Баронгите са племе от народността Банто, те обитават бреговете на залива Делаго в юго Африка и също приписват на близнаците власт над времето. На жената родила близнаци, дават името Тило или Небе, а самите новородени наричат Деца на небето. И когато въпреки очакването, бурите, които обикновено се разразяват през септември и октомври, не идват, а това означава глад и цялата природа, опалена и изгорена от слънцето, жарило от безоблачното небе в продължение на 6 месеца. Пъшка за благодатните порой на южноафриканската пролет, жените изпълняват церемонии, имащи за цел да предизвикат идването на дъжда, за който купнее напуканата земя. Събличат се голи, слагат пояси и венци от трева или къси полички, направени от листа на някое пълзящо растение. Покичени по този начин, те ходят от кладенец на кладенец и докато ги почистват от насъбраната кал и нечистотии, издават особени викове и пеят непристойни песни. Трябва да се каже, че кладенците са просто дубки в пясъка, където застоява мътна, отвратителна вода. Освен това, жените отиват в къщата на някоя от другарките си, родила близнаци и я заливат с водата, която носят в малки делвички. Сетне се прибират, като крещят своите непристойни песни и танцуват непристойни танци. Мъж не бива да види как тези облечени в листа, жени обикалят из селото, затова ако срещнат някого, те го бият и прогонват. Като почистят кладенците, трябва да отидат и полеят с вода гробовете на прадедите си в свещената горичка. Често се случва по вношение на магиосника да поливат гробовете на близнаци, защото смятат, че тези гробове трябва винаги да са влажни. Затова близнаците обикновено ги заравят близо до езеро. Ако усилията им да предизвикат дъжд се окажат на празни, ще си спомнят, че някакъв близнак е погребан на сухо място на склон. Нищо чудно, че небето е огнено, казва в такъв случай магиосникът. Разкопайте гроба му и го заровете на брега на езерото, заповедта му се изпълнява незабавно, защото всички смятат, че това е единственият начин да предизвикат дъжд някои от изложените по-горе факти напълно потвърждават тълкуването на професор Олденберг на правилата, които трябва да се спазват от Брахмана, наел се да разучи специален химн от древния индийски сборник, известен под името Самаведа. Смята се, че химнат, наречен Шаквари, въплащава мощното оръжие на Индра, грамотевицата, и за това с оглед ужасяващата и опасна сила, с която е зареден той, смелият брахман трябва да е изолиран от събратята си, да напусне селото и да отиде в гората. Там той спазва определени правила за период, който варира според различните специалисти от 1 до 12 години. Те включват следното: три пъти на ден трябва да докосва вода, да е облечен в черно и да яде храна, имаща чер цвят. Когато вали, не бива да търси подслон, а да стои на дъжда и да повтаря. Водата е песента Шаквари. Когато блясва светкавица, да казва: Това е като песента Шаквари. А когато отекне гръм, Великият вдига голям шум. Не бива никога да преминава през течаща вода, без да я докосне, да се качва на кораб, освен в случай, че животът му е застрашен, но дори и тогава да не пропусне да пипне водата, когато се качва на борда, защото, както казва пословицата, във водата почива силата на песента Шаквари когато най сетне му разрешат да разучи самата песен, той потапя ръцете си в съд с вода, в който има растения от всякакъв вид. Казват, че ако са спазени всички тези правила, Богът на дъжда Пърджания ще изпраща валеж винаги, когато този човек пожелае. Явно е, както посочва професор Олденберг, че всички тези правила са предназначени да свържат Брахмана в съюз с водата, да го направят съюзник на водните сили и да го предпазят от тяхната враждебност. Черните дрехи и храната с чер цвят имат същото значение. И е достатъчно да си спомним как за дъжд правят жертвоприношение с черна жертва, за да не се съмняваме, че те са свързани с дъждовните облаци. Черни са, защото такова е естеството на дъжда. При друго заклинание за дъжд просто се казва: Той облича черна дреха, обточена с черно, защото такова е естеството на дъжда, затова можем да приемем, че в случая е запазен кръгът от идеи и предписания на ведите, предназначени да подготвят дъждоносеца за неговата длъжност и да го обрекат на нея. Интересно е да отбележим, че когато се търси обратният резултат, примитивната логика задължава магиосника, който завежда времето да спазва точно противоположните правила на поведение. На тропическия остров Ява, където богатата растителност говори за обилни валежи, церемониите за дъжд са рядкост, за разлика от церемониите, които целят неговото предотвратяване. Когато някой се готви да даде голямо огощение през дъждовния сезон и е поканил много хора, той отива при своя местен, завеждащ времето, и го моли да подпре облаците да не се спуснат ниско. Ако магиосникът се съгласи да впрегне професионалното си умение, той започва да се придържа в поведението си към известни правила, непосредствено след като клиентът му си отиде. Трябва да пази диета, не бива да пие вода нито да се къпе, каквото и да яде, то трябва да е сухо и изобщо в никакъв случай не бива да се докосва до вода. От своя страна, домакинът и прислугата му, мъже и жени, също не бива да се къпят, нито да перат, докато не свърши огощението, а освен това, през цялото време, всички трябва да се въздържат от полови сношения. Малко преди да започне огощението, магиосникът сяда на нова рогоска в спалнята си и мърмори пред малка газена лампа следната молитва или заклинание. Дядо и баба Урюкьол, името, изглежда се избира на посоки, защото се използват и други имена. Бележка на автора. Върни се в твоята страна. Твоята страна е акемат, Остави си бурето за вода, затвори го както трябва, и капка да не се излее от него, докато произнася молитвата си, магиосникът гледа нагоре и през цялото време кади благовония. При племето Тораджа пък, магиосникът, чиято специална задача е да прогони дъжда, внимава да не докосва вода преди, по време и след изпълнението на професионалните си задължения. Той не се къпе, храни се с неумити ръце, пия само палмово вино. А ако трябва да премине поток, Внимава да не стъпи във водата. Като се подготви по този начин за своята задача, той нарежда да му построят колипка в оризище извън селото и там поддържа малък огън, който в никакъв случай не бива да изгасва. В огъня изгаря различни видове дърва, които според него притежават способността да прогонват валежите, духа в посоката, от която има опасност да дойде дъжд, като държи в ръка сноп, листа и кора, от тях извлича силата да спре облаците но не от химическия им състав, а от имената им, по съвпадение, означаващи нещо сухо и летливо. Ако докато работи, на небето се появят облаци, магиосникът взема шепа вар и я издухва срещу тях. Тъй като е суха, врата очевидно е годна да разпръсне влажните облаци. Ако след това потрябва дъжд, е необходимо само да залее огъня, е вода и от небето незабавно ще се излее порой. Читателят ще забележи колко много церемониите, които жителите на Ява и Тораджа изпълняват за да прогонят дъжда, са противоположни на индийските церемонии, чиято задача е да го привлекат. Индийският мъдрец трябва да докосва вода три пъти на ден, а също и в специални случаи. Магиосниците евайци и Тораджът не бива да я докосват. Брахманът живее в гората и дори когато вали, не бива да търси под слон, Явайците и Тураджа седят в къща или колиба. Единият показва индуктивната си връзка с водата, като приема дъжда върху себе си и разговаря уважение с него, другите палят лампа или огън и правят всичко по силите си да прогонят дъжда. Но принципът на действие и на тримата е един и същ. Всеки от тях наушким, като децата се отъждествява с явлението, на което нека да въздействува. Същата стара заблуда, че причината наподобява следствието. За да докараш влажно време, трябва да си влажен. А искаш ли сухо време, трябва да си сух. И днес, в юго Европа, изпълняват церемонии за дъжд, които почиват на същите асоциативни връзки. Нещо повече, те и в подробностите си наподобяват церемониите, изпълнявани със същото намерение от племето Баронга, край залива Делато. Когато сушата продължи дълго, гърците в Тесалия и Македония – имат обичай да изпращат шествия от деца да обиколи всички кладенци и извори в околността. Начало на процесията върви накичено с цветя момиче, а нейните придружители я заливат с вода навсякъде, където спрът и пеят заклинание. Ето част от него. Перперията и росна свежа, околността ти опресни. Покрай гората, докато минаваш. На пътя там се помоли. О, Боже, изпрати ни в равнината. Благодатен, ситен дъжд плодородни да са ни полята. И лозята да цъфтят, зърното в този край да стане. Здраво и на лято, та богатствата на хората. Да се множат. В сушево време сърбите събличат една мома гола и я омотават отгоре до долу в трева, билки и цветя. Дори лицето и е покрито с жива зеленина. Пременена по този начин, наречена додола, тя върви из селото заобиколена от тълпа момичета. Додолата се върти и танцува, а другите момичета играят и пеят песента на додолата, докато стопанката излива ведро с вода върху и. Една от песните, които пеят, е следната. Ни и селото вървим, а пък облаците по небето. Ни тръгваме по-бързо. Облаците също се затичват. Ето нас стигат ни и напояват. Посеви и лузя. Когато искат дъжд, момчетата в Пуна, Индия, обличат едно от другарчетата си в листа, и го наричат дъждовен цар. После обикалят от къща на къща, а стопанинът или жена му пръскат дъждовния цар с вода и раздават на момчетата различни неща за ядене. Когато обиколят всичките къщи, те свалят листеното облекло на дъждовния цар и се гощават с събраната храна. В някои части на Южна и Западна Русия използват къпането като заклинание за дъжд. Понякога, след богослужение, енориашите събарят свещеника на земята – и го поливат с вода. Друг път, на Севе Йоан Кръстител, жените се къпят на тълпи, без да се събличат и потапят във водата, направена от клони, трева и билки кукла, която улицетворява светеца. Когато има голяма нужда от дъжд, жените в Курска област хващат непознат пътник и го хвърлят в реката, или го заливат от главата до петите с вода, по-късно ще видим, че често вземат непознатия пътник за божество или за олицетворение на някоя природна стихия. В официални документи е отбелязано, че по време на сушата от 1790 г. селените от Шурец и Вербуц събрали всички жени и ги задължили да се изкъпят, за да падне дъжд. Една арменска магия за дъжд изисква да хвърлят съпругата на свещеника във вода и да я е намокрят цялата. Като средство против суша арабите от Северна Африка хвърлят на сила овят човек в поток в Минахаса, област в Северен Целебес, за да падне дъжд, се къпе самият свещеник. Когато в Централен Целебес дълго време не е валяло и стеблата на Ориза се сгърчват, много оцелените, особено младите, отиват до близък поток и се заливат с вода, като крещят и вдигат шум или се пръскат един друг с бамбукови тръби. Понякога имитират плющенето на дъжд, като пляскат с ръце по водата или пък слагат в потока обърната кратуна и тропат с пръсти по нея. В някои случаи, хората вярват, че жените могат да предизвикат дъжд, като урът или се правят, че урът. При Пшао и Хевсурите от Кавказ има церемония, наречена изораване на дъжда, която се изпълнява по време на суша. Впрягат момичета в рало и те го влачат из реката, газейки до пояс във водата. При такива обстоятелства и арменските девойки и жени – правят същото. Най-старата жена или попадията облича расото на попа, а другите облечени като мъже влачат ралото във водата срещу течението. При продължително засушаване в Грузия запрягат момите за женене две по две във Волския рем и те газят през реки, езера и блата, молят се, пищят, плачат и се смеят. В една област на Трансилвания, когато земята се напука от суша, Момичетата се събличат голи и водени от една по-възрастна жена, която също е гола, открадват брана и я пренасят през полето до някоя река и там я пускат да плава. После в продължение на час седят на браната, като на всеки ъгъл слагат по една запалена свещ. Накрая оставят браната във водата и си отиват. И в някои части на Индия прибягват до сходно заклинание за дъжд. Голи жени влачат нощем рало и с някоя нива а мъжете стоят на страна, защото присъствието им ще развали магията. Понякога заклинанието за дъжд действува с помощта на покойници. В Нова Каледония, например, дъждоносните се намазват целите с черна боя, изкопават мъртвец, отнасят костите му в пещера, съединяват ги и окачват скелета над листа от таро. След това го поливат с вода, така че да се стича върху листата. Те вярват, че душата на покойника взема водата, превръща я в дъжд и я излива отново върху земята ако може да се вярва на единодушните съобщения, до неотдавна, когато ги сполети суша, селените от един район в Русия изравили трупа на някой пропил се до смърт и го хвърляли в най-близкото тресавище или езеро, напълно убедени, че това ще осигури необходимия валеж. Очакванията за лоша реколта поради продължителното засушаване през 1868 година подтикнали жителите на едно село в района на Тараштанск да изровят трупа на разколник, умрял предишния декември. Едни от тях удряли трупа по главата. Или онова, което било останало от него, и викали «Дай ни дъжд!» А останалите го заливали с вода през сито. В този случай, изливането на вода през сито очевидно наподобява дъжда и напомня за начина, по който според стрепсиадите на Аристофан, Зев справи дъжда. Случва се, за да осигурят дъжд, тораджите да се обръщат към мъртви с молба за милост. В селото Калингуа, например, има гроб на прочут вожд, дядо на сегашния владетел. Когато земята страда от ненавременно засушаване, хората отиват при гроба, поливат го с вода и казват «О, дядо, съжали се над нас, дай ни дъжд, ако искаш да имаме с какво да се храним тази година». След това над гроба окачват пълно с вода бамбуково стебло с малка дубчица на долния край, от която капе е непрекъснато. Продължават да пълнят бамбука с вода, докато дъждът не дойде да напои земята. В този случай, също както в Нова Каледония, имаме религия, примесена с магия, защото към магическото възпроизвеждане на дъжд на неговия гроб се е прибавила чисто религиозната молитва към мъртвия вожд. Видяхме, че като заклинание за дъжд, баронгите за залива Делагуа поливат гробовете на своите прадеди особено гробовете на близнаци. При някои индиански племена по поречието на Ориноко имало обичай година след погребението роднините на умрелия да изравят костите му, да ги изгарят и да разпръскват пепелта по вятъра, защото вярвали, че пепелта се превръща в дъжд, който починалият връща на земята в замяна на почита към него. Китайците са убедени, че когато човешки тела останат непогребани, изложени без подслон на капризите на времето, душите на бившите им собственици, също както живите чувствуват неприятно усещане от дъжда. Затова нещастните души правят всичко, което е по силите им. Да предотвратят, валежите и често техните усилия са прекалено успешни. В резултат на това настъпва суша, най-ужасното от всички възможни бедствия в Китай, защото води до слаба реколта, недоимък и глад. И по време на суша за китайските власти било, Обикновена практика да заравят съхналите кости на непогребани мъртъвци, за да сложат край на бедата и чрез магия да предизвикат дъжд, често и животните играят важна роля в тези заклинания. Северно-австралийското племе анула свързва птицата долар с дъжда и я нарича дъждовна птица. Човекът, който има птицата за своето тем, може да предизвика дъжд край определен вир, като лови змия, държи я е известно време жива под водата, убива я е и я оставя край потока после прави сводест сноп от древни стебла, наподобяващи дъга, и го закрепва над змията. Накрая той пее на змията и мнимата дъждовна дъга рано или късно ще завали. Обясняват ритуала с това, че едно време птицата Долър имала за съпруг змия, която живеела в локва и плюела към небето, докато се появи дъга, а от облаците завали дъжд. Общоприят начин да се предизвиква дъжд на О, ява е да се окъпят една или две мъжка и женска котки. Понякога носят животните с шествие и музика. Даже в Батавия можете от време на време да видите как деца разнасят котка с такава цел по улиците. След като я потопят в някоя локва, я пускат на свобода. В източна Африка, когато магиосникът на племето Умбугве иска да предизвика дъжд, хваща при ярко слънце черно овца и черно теле, качва ги на покрива на общата колиба, разпорва коремите на животните, и разпръсква вътрешностите им по всички посоки. След това налива в съд вода и пуска вътре муска. Ако заклинанието е успяло, водата завира и следва дъжд. От друга страна, ако магиосникът иска да попречи да завали, той се оттегля във вътрешността на колибата и там нагрява в кратунка прозрачно парче кварц. За да предизвиква дъжд, в племето вагото принасят в жертва на гробовете на мъртвите си прадеди, черни птици, черни овце и черни добичета а през дъждовния сезон дъждоносецът облича черни дрехи. Магиосниците от племето матабели използват като заклинание за дъжд муска, направена от кръвта и жлъчката на черен вол. В един район на Суматра, за да накарат да завали дъжд, всички жени от селото отиват полуголи на реката, нагазват в нея и се заливат една друга. После пущат възводата черна котка, принуждават я известно време да плува а след това я е оставят да избяга на брега, като я е гонят и поливат. По време на суша народността, Гаро Асам принася в жертва черна коза на много висок планински връх. Във всички тези случаи, цветът на животното е част от заклинанието. След като е черно, то ще затъмни небето с дъждовни облаци. По същата причина, бечуаните изгарят вечерно време говеждо шкембе, защото, както казват, черният дим ще събере облаците. И ще накара дъжда да дойде за дъжд на О. Тимур принасят в жертва на богинята на земята черно прасе, а бяло или червено на бога на слънцето за слънчево време. Във високите планини на Япония има район, където, ако не е валяло дълго време, край планински поток се събират селени на с жреца, който води черно куче връзват на определено място животното и то се превръща в мишена за куршумите и стрелите им. Когато топлата кръв опръска скалите, хвърлят оръжието си и започват да се молят на висок глас на божествения дракон на пороя да изпрати веднага силен дъжд, за да измия оскверненото място. Обичаят предписва в такива случаи жертвата да е черна, като символ на желаните облаци. Но ако е нужно слънчево време, жертвата трябва да е чисто бяла, без никакво петънце. Тясното съжителство на водните и дървесните жаби с водата им е спечелило широко разпространена слава на пазители на дъжда, и затова те често играят роля в заклинанията, предназначени да привлекат от небето желаните валежи. Някои индиански племена по поречието на Ориноко смятат сухоземната жаба за бог или господар на водите и по тази причина не смеят да я убиват. Случвало се е при суша да държат под гърне жаби, и да ги бият с пръчки. Твърди се, че индианците Аймара често правят малки статуетки на жаби и други водни животни и ги слагат по върховете на хълмовете като средство да предизвикат дъжд. Индианците от поречието на Томпсън в Британска Колумбия и някои народности в Европа смятат, че убият ли жаба, ще завали. За да предизвикат дъжд хората от нишите класи в централните райони на Индия връзват на една тояга жаба, покриват я с листа и клони от дървото ням и я разнасят от къща на къща с песента. Изпрати скоро, оже бо скъпоценната вода, направи житото и просото на нивата да озреят. Капу или реди са многочислена каста земеделци и земевладелци от района на Мадрас. Когато няма дъжд, жените от кастата хващат жава и я вързват на ново бамбуково ветрило на веялка. По ветрилото връзват и няколко листа от маргоза, Ходят от къща на къща и пеят. Госпожа жаба трябва да се окъпе. О Боже на дъжда, дай поне за нея мъничко вода, жените капо пеят, а стопанката полива жабата с вода и раздава милостиня, убедена, че по този начин ще накара дъжда скоро да се излее като порой. Когато сушата е траяла твърде дълго, случва се хората съвсем да изоставят обикновените фокуси на имитативната магия и прекалено гневни, за да си хъбят дъха за молитви се стараят с заплахи и ругатни. Дори с чисто физическо насилие да изтръгнат водите небесни от свръхестественото същество, което, така да се каже, ги е спряло от главния кран. Когато Божеството Пазител в някое японско село оставало прекалено дълго, глухо за молитвите на селените за дъжд, те в крайна сметка смъквали статуята му с шумни и опашати проклятия и я хвърляли с главата надолу в вонящо оризище. Ето, казвали те, постой за малко тук – да видиш как ще се почувствуваш, когато слънцето, дето изгаря до смърт нашите напукани оризища, поизпече и теб няколко дни при подобни обстоятелства в елупите от Сенегамбия звезда смъкват фетишите си, влачат ги изнивите и ги проклинат, докато не завали дъжд. Звезда бивша френска колония, сега двете държави Сенегал и Гамбия. Бел, Пере, китайците са изпипали майстор Лъка да превземат небесното царство с атака. Когато искат дъжд, те правят голям книжен или дървен дракон, изобразяващ бога на дъжда, и го разнасят с шествие. Но ако не последва дъжд, проклинат и разкъсват на парчета дракона. Друг път, ако богът не прати дъжд, го заплашват и бият, даже го смъкват от ранга му на божество. От друга страна, ако завали желания дъжд, богът бива издигнат с императорски декрет в по-висок ранг. През април 1888 година мандарините от Кантон се молили на Бога лун ван да спре непрекъснато леещия се дъжд. А когато той останал глух към молбите им го хвърлили за пет дни в затвора. Това дало добър резултат. Дъждът спрял, а Бога пуснали на свобода. Няколко години преди това по време на суша, същият бог бил окован и в продължение на няколко дни оставен в двора на своя храм, на слънцето да почувства спешната необходимост от дъжд. По същия начин, когато сиямците имат нужда от дъжд, излагат своите идоли на палещото слънце, но ако искат сухо време, свалят покривите на храмовете и оставят дъжда да се излива върху идолите. Смятат, че като излагат боговете на неудобство, ще ги убедят да задоволят исканията на поклонниците си. Читателят може да се усмихне на метеорологията на далечния изток, но точно до същите средства за предизвикване на дъжд са прибягвали и в християнска Европа, и то по наше време. В края на април 1893 г. Сицилия била сполетяна от голяма беда. Сушата продължавала 6 месеца. Всеки ден слънцето се издигало и заставало на безоблачното синьо небе. Градините Конка да Оро, които заобикалят Палермо с великолепен растителен пояс, повяхнали. Храната започвала да не достига. Хората били много разтревожени. На празни били всички изпитани средства за предизвикване на валеж. Шествия обикаляли улиците и нивите. Мъже, жени и деца прехвърляли броениците си и лежали по цели нощи пред светите образи. Денем и нощем в църквите горели светени свещи. Осветените на връбница палмови клонки висели по дърветата. Съгласно много стар обичай, в Сулапарута разпръсквали по нивите пръха, изметен от църквите на връбница. В обикновени години свещеният Буклук запазвал посевите, но ако щете, вярвайте, тази година не дал никакъв резултат. Гологлави и боси, жителите на Никозия, носили кръстове из всички квартали на града и се налагали един друг с железни камшици. Всичко било на празно. Даже сам великият Севе Франциск от Пауло, който ежегодно правил чудото на дъжда и за това хората всяка пролет разнасяли статуята му през зеленчуковите градини, не можал или не поискал да помогне. Литургии, вечерни, концерти, зари, иллюминации. Нищо не го трогвало. Най-сетне селените започнали да губят търпение. Повечето светци били прокудени. В Палермо тръснали се В. Йосиф в една градина, сам да види как стоят нещата и се заклели да го оставят там на слънцето, докато не завали. Други светци обърнали като непослушни деца. Лица към стените. На трети пък са блекли красивите одежди и ги пропъдили далеч от енориите им, заплашвали ги, грубо ги обиждали, хвърляли ги във водоемите, където поели и къпели конете. В кълтанисета отпорили златните криле на Севе Архангел Михаил и ги заменили с картонени, смъкнали пурпурната му мантия и го завили в пачавра. В ликата светецът покровител Севе Анжело пострадал по-лошо, защото го оставили съвсем гол наругали го, оковали го, заплашили го с удавяне или с обесване, дъжд или бесило, ревели разгневените хора и размахвали и умруци под носа му. Друг път хората търсят състраданието на боговете. Когато житото изгаря на слънцето, золосите търсят небесна птица. Убиват я и я хвърлят във вир. Тогава небето се разтапя от жалост по убитата птица и я оплаква с дъжд от сълзи, оплаква като на погребение понякога жените на золусите заравят децата си душията в земята, а после се отдръпват на страна и дълго вият по най-ужасен начин. Предполага се, че небето ще се разтопи от жалост при тази гледка. После жените изравят децата, сигурни, че скоро ще последва дъжд. Казват, че така призовавали Бог там горе и го молили да изпрати дъжд. Ако завали, те заявяват, че осон довали. Присуша гуанчите на О, Тенериф е отвеждали овцете на свещена земя и отделяли агнетата от майките им. Тъжалното им блеене да разчувствува Божието сърце. За да спрат дъжда в комаси, наливат горещо масло в лявото ухо на куче. Животното ви е от болка, Индра чува воя му и от състрадание към животното богът спира валежа. Понякога тораджа се опитват да призоват дъжда последния начин, слагат стеблата на определени растения във вода и им казват, вървете да молите за дъжд, защото докато не завали, няма отново да ви засъдя, а ще ви оставя тук да мрете. Освен това, нанизват на връв живи дъждовни охлюви, окачват ги на дърво и им казват «Вървете и молете за дъжд, че докато не завали, няма да ви върна във водата, тогава охлювите отиват и плачат пред боговете, а последните се смиляват над тях и изпращат дъжд. Но горните церемония са по-скоро религиозни, отколкото магически, тъй като включват призив за състрадание от страна на висшите сили. Често се е смятало, че камъните имат свойство да привличат дъжда, ако ги потопят във вода, ако ги напръскат или обработят по някакъв друг, подходящ начин. По селата на островите само настанявали определен камък, в храма като представител на дъждоносния бог и при суша жреците носили камъка на чело на шествието и го потапяли в някой поток. Сред племето Татачи в Нови Южен Уелс Дъждоносецът отчупва парче кварцов кристал и го изплюва към небето. Остатъка от кристала завива в пера от Ему, натопява всичко във вода и внимателно го скрива. Магиосникът на племето, керамин в Нови Южен Уелс, отива при устието на някой поток, капе вода на плосък, кръгъл камък. После го завива и скрива. У някои племена на Северозападна Австралия дъждоносецът отива на мястото, отредено за церемониите за викане на дъжда. Там натрупва купчина камъни или пясък, слага на върха своя магически камък и като пее своите заклинания, ходи или танцува около купчината, докато не падне от изтощение. Но тогава мястото му заема неговият помощник пръскат камъка с вода и палят големи огньове. Докато се изпълнява мистичната церемония, обикновен човек не бива да доближава свещеното място. Когато сулките от Нова Британия искат да си осигурят дъжд, почернят камъни с пепел от определени плодове и ги слагат на слънце, потапят във вода шепа вейки и пеейки заклинанието, ги затискате камък. След такава операция дъждът няма как да не завали. В Минипур, на висок хълм, източно от столицата има камък, който народното въображение наподобява на чадър. Когато е необходим дъжд, раджата вади вода от изворчето под него и го пръска. В Сагами, Япония, има камък, който привлича дъжда винаги, когато върху му се излее вода. Когато централно африжакското племе, вакондю има нужда от дъжд, изпращат за вавамба, които живеят в полите на покритите с сняг планини, и са щастливи притежатели на дъждовен камък. Срещу съответно заплащане вавамба, измиват скъпоценния камък, намазват го с масло и го поставят в гърне с вода. Тогава дъждът няма да закъснее. В безплодните пустини на Аризона и Ню Мексико апачите се опитвали да повикат дъжда като косели вода от определен извор и я изливали на определено място, високо на една скала. Те вярвали, че скоро след това облаците ще се съберат и ще завали. Но подобни обичаи не са присъщи само за затънтените части на Африка и Азия или за палещите пустини на Австралия и Новия свят. Те се изпълняват в прохладата и под сивото небе на Европа. В дивите гори на Бруселиант, където ако се вярва на легендата, магиосникът Мерлин все още спи магическия си сън в сянката на Глога, има извор, наречен Барантон, който се ползва с романтична слава. Там отивали селените, когато имали нужда от дъжд. Те гребвали малко вода в чаша и я плисвали върху плоча близо до извора. На Сноудън има самотно малко планинско езерце, наречено Дюлин или Черното езеро, което лежи в мрачен самотен дол, заобиколен от високи и опасни скали. Надолу към езерото водят поредица от стъпала и ако човек стъпва по камъните и пръска вода, така че да намокри най-отдалечения камък, наречен червения ултар, може само по случайност да не завали дъжд до мръкване, даже и в горещо време. Вероятно в тези случаи, както на Самоа, смятат камъка за нещо повече или по-малко божествено. Това личи от ритуала, който понякога изпълняват, за да дойде дъжд, потапенето на кръст в извора Барантон. Един очевидно християнски вариант на стария езически обичай да се плиска вода върху камък на различни места във Франция съществува или доскоро съществуваше обичай, като средство за предизвикване на дъжд да потапят статуя на светец във вода. Близо до стария манастир Комани, например, има извор на СВ Жерве, където жителите от околността отиват за да си осигурят дъжд или хубаво време, в зависимост от какво се нуждаят посевите. По време на голяма суша, те хвърлят в извора древна каменна статуя на светеца, иначе тя стои в нещо подобно на ниша, от която блика изворът. При Колубриер и Карпентра се извършва същата церемония с образите на Севе Пон и Севе Жан. В няколко села на Навара молитвите за дъжд се отправят към Севе Петър и за да бъдат по-убедителни, селените правили шествие със статуята на светеца, отивали на реката, три пъти го канели да премисли своето решение и да задоволи молитвите им и ако продължавал да упорствува, го хвърляли във водата въпреки протестите на духовниците, които умолявали и обяснявали, че най-обикновен поклон или молитва пред статуята биха дали същия резултат и в молбите им имало колкото на божност, толкова и истина. След това до 24 часа дъждът трябвало на всяка цена да завали. Католическите страни нямат монопол да призовават валежи, като потапят статуи на светци във вода когато в Мингрелия реколтата страда от недостиг на влага, държат във вода статуята на особено тачен светец, докато не падне хубав дъжд, а в далечния изток, когато оризът гине от суша, шаните накисват статуите на Буда. Във всички тези случаи, обичаят е вероятно в основата си индуктивна магия, но тя може да е скрита зад привидни наказания и заплахи. Също като други народи, когато молитвите и шествията се оказвали безрезултатни, Гърците и римляните се опитвали да привлекат дъжда с помощта на магия. Например, когато посевите и дърветата в Аркадия изгаряли от суша, жрецът на Зевс потапял дъбов клон в един поток на планината Ликион. След като нарушели по този начин спокойствието й, водата изпускала облак мъгла, от който на земята скоро падал дъжд. Както видяхме, подобен начин за предизвикване на дъжд все още се използва в Халмахера, близо до Нова Гвинея хората от Кранон, в Тесалия, пазили в един храм бронзова колесница. Когато искали хубав дъжд, раздрусвали колесницата и дъждът започвал да вали. Вероятно, разтърсването на колесницата имало за цел да наподоби грамотевица. Видяхме, че мнимата грамотевица и светкавица са част от заклинанията за дъжд в Русия и Япония. Легендарният Салмоней, цар на Елида, уподобявал грамотевицата, като влачал с колесницата си бронзови казани или преминавал с нея по бронзов мост, като едновременно с това хвърлял разпалени факли, за да наподоби светкавици. Той искал богохулствено да наподоби колесницата на Зевс грамовержеца, която се търкаля по небесния свод. Нещо повече, той заявявал, че всъщност е Зевс и като такъв искал да му принасят жертви. Близо до храма на Марс, извън стените на Рим, пазили някакъв камък, известен като Лапис Манали Звезда. По време на суша завличали камъка в Рим, и предполагали, че това ще накара дъжда веднага да завали. Звезда капещият камък, лад. Бел, пере, три магията управлява слънцето. Тъй както магиосникът смята, че може да направи да завали дъжд, той си въобразява, че може да накара слънцето да грее, да ускори или да забави залеза му. Оджибве си представяли, че слънцето угасва при затъмнение. Затова изстрелвали нагоре запалени стрели и се надявали, че по този начин ще запалят отново гаснещото светило. По време на затъмнение, сенците в Перу също пускали запалени стрели към Слънцето, но изглежда са го правили не толкова да запалят отново светлината, колкото да прогонят ужасния звяр, с когото смятали, че то се бори. И обратно. По време на лунно затъмнение, някои племена по Ориноко заравили пламтящи въглени в пръста, защото казвали те, ако Луната изгасне, с нея ще изгаснат всички огньове на Земята. Освен онези, които са скрити от погледа й. По време на слънчево затъмнение, жителите на Камчатка изнасяли от колибите си огън и се молели голямото светило отново да заблести. Но молитвата, отправена към слънцето, подсказва, че церемонията била по-скоро религиозна, отколкото магическа. От друга страна, чисто магическа била церемонията, извършвана при подобни случаи от индианците чилкот. Мъже и жени запретвали дългите си горни дрехи като припътуване а после облегнати на тояги, сякаш са тежко натоварени, вървели неспирно в кръг, докато не премине затъмнението. Вероятно са си представили, че по този начин подкрепят олюляващите се стъпки на Слънцето, което се мъкне по своя уморителен път по небето. По същия начин в древен Египет царят, като представител на небесното светило, вървял тържествено около стените на храма, за да му помогне да измине вседневния си път, без да го прекъсва затъмнение или друго нещастие. А след есенното равноденствие, древните египтяни имали празник, наречен Раждане на Слънчевата тояга. Те предполагали, че като слиза все по-ниско, неговата светлина и топлина намаляват и Слънцето има нужда от тояга, на която да се подпира. Когато заклинател от О, Нова Каледония иска да доведе слънчево време, занася е някакви растения и корали на гробищата и ги прави на пакет. Като прибавя към тях два кичура коса, отрязани от живо дете от семейство на умрял човек, както и два зъба, или цяла челюст от скелета на някой прадядо. После отива на планината, чийто връх улавя първите лъчи на утринното слънце. Там на плосък камък поставя листа от три растения, а до тях сухо коралово разклонение и окачва пакета с муските над камъка. На следващата сутрин се връща на мястото и запалва пакета в момента, когато слънцето изплува от морето. Докато димът се дипли нагоре, той трие камъка с сухия корал, призовава прадедите и произнася думите. Слънце, правя това, за да си палещо горещо и да изедеш, всички облаци на небето същата церемония се повтаря и на залез. Жителите на О. Нова Каледония си осигуряват сухо време с помощта на подобен на диск камък, с дубка по В момента, когато изгрее слънцето, заклинателят, който държи в ръка камъка, прекарва назад напред запалена главня през дупката и произнася думите. Запалвам слънцето да изяде облаците и да изсуши земята ни, та нищо да не роди. Островитяните от Бънксовите острови си осигуряват слънчево време с помощта на слънчев макет. Те вземат съвсем кръгъл камък, наречен ват -лоа, или слънчев камък. Намотават около му червен ширит – и залъчи набучват пера от бухъл, а през това време пеят на тих глас съответно заклинание. После окачват камъка на високо дърво, банан или касуарина, тяхното свещено място. Според брахманите, жертвоприношенията, които правят сутрин, карали слънцето да се покаже. Те твърдят, че ако не направим жертвоприношението, то положително няма да изгрее. Древните мексиканци смятали слънцето за източник на всяка жизнена сила, и за това го нарекли и Пауне Могуани, онзи от когото хората живеят. Но щом дарявало на света живот, то също трябвало да получава от него живот. И тъй като сърцето е седалище и символ на живота на слънцето принасяли в жертва кървящи човешки и животински сърца, за да поддържат енергията му и да му дават възможност да изминава пътя си по небето. Затова жертвоприношенията на слънцето, които правили мексиканците, били по-скоро магически отколкото религиозни, предназначени не толкова да му направят удоволствие и да спечелят благоволението му, колкото физически да подновят силите му, топлината, светлината и движението му. Непрекъснатата нужда от човешки жертви за поддържане на слънчевия огън задоволявали се ежегодни войни със съседните племена. Оттам водели тълпи пленници за да ги принасят в жертва на лотара. Така непрекъснатите войни на мексиканците и тяхната жестока система на човешки жертвоприношения, най-чудовищната, позната до сега, произлизала до голяма степен от погрешната им теория за Слънчевата система. Няма по-впечатляващ пример за катастрофалните последици, които могат да се получат на практика от чисто умозрителна грешка. Древните гърци вярвали, че Слънцето се носи на колесница по небето и за това жителите на О. Родос, които се прекланили пред Слънцето като тяхно главно божество, всяка година му посвещавали колесница и четири коня и ги хвърляли в морето, за да може да ги използва. Те несъмнено са си представили, че след една година служба предишните коне и колесницата вече не вършат работа. Вероятно поради същата причина царете и долопоклонници на Юдея посвещавали на Слънцето колесници и коне, а спартанците – персите и масагетите му принасяли в жертва коне. Спартанците извършвали жертвоприношенията на върха на тайгет, красивата верига, зад която виждали всяка нощ слънцето да се скрива. За обитателите на долината на Спарта било толкова естествено да го правят там, колкото за островитяните от Родос да хвърлят колесницата и конете в морето, в което слънцето сякаш потъвало вечер. Така че било то навръх планината, или в морето. За уморение Бог имало готови бодри, коне тогава, когато ще са му най-добре дошли. В края на дневното му пътуване. Някои хора смятали, че могат да запалят слънцето или да го изпроводят на път, а други си въобразявали, че могат да го забавят или спрат. На две срещу положни височини в перуанските Анди има разрушени кули. На стените им закрепвали железни куки, на които опъвали от едната до другата мрежа. Мрежата трябвало да улови слънцето широко разпространени са приказките за хората, които лавяли небесното светило в примка. Когато през есента слънцето отива на юг и слиза все по-надолу на арктическото небе, ескимосите от Иглолик играят на котешка люлка, за да го ловят в плетеницата от конци и да му попречат да изчезне. И обратно, когато през пролетта то се придвижва на север, за да ускорят връщането му, играят игра с чаша и топка. Ако австралийски абориген – иска да го спре да не залезе, докато се върне от дома, поставя чим в чатала на дърво, точно с лице към залязващото слънце, а за да го накарат да излезе по-скоро, австралийците хвърлят нагоре, пясък и духът с уста към слънцето. Може би да издухат маещото се светило на запад и да го погребат в пясъка, където то сякаш потъва нощем. Ако някои хора са си въобразявали, че могат да накарат слънцето да побърза, други пък смятали, че могат да подтикнат маещата се луна. При тоземците от Нова Гвинея месеците са лунни. Виждали са ги да хвърлят камъни и копия по луната, за да ускорят движението й, та приятелите им, които работят на тютюнева плантация, далеч от дома в продължение на 12 месеца, да се върнат по-бързо. Малайците смятат, че яркото сияние на залез може да предизвика у слаб човек треска. Затова се опитват да изгасят сиянието, като плюят вода, и хвърлят пепел по него. Индианците Шосуоп вярват, че могат да предизвикат студено време, като горят ударено от гръм дърво. Това поверие може да се основава на друго, според което в тяхната страна, след грамотевична буря, настъпва студ. Затова на пролет, когато индианците пътуват по височините, покрити със сняг, изгарят трески от такова дърво, такората на снега да не се топи. Четири магията управлява вятъра освен всичко друго, примитивният човек смята, че може да накара вятъра да задуха или да отихне. Когато денят е горещ и акутът, има да измине дълъг път, взема намерен в животно или риба камък, навива около му няколко пъти конски косъм и го връзва за пръчка. После размахва пръчката и произнася заклинание. Скоро ще задуха хладен ветрец. За да осигури хладен вятър за 9 дни, ще трябва първо да потопи камъка в кръвта на птица или животно, сетне да го покаже на слънцето, а шаманът да се завърти три пъти обратно на светилото. Ако Хотентот иска вятърът да стихне, той вади една от най-тежките си кожи и я окачва на края на прът, като вярва, че докато се мъчи да духа кожата, вятърът ще загуби силата си и волю-неволю ще стихне. За да окрутят вятъра, вълшебниците от огнена земя хвърлят срещу мораковини. Тоземците от то би били край бреговете на Нова Гвинея, се славят с това, че могат, като духът с уста, да накарат да задуха вятър. При буря хората от народността, богаджим казват, Билибилите пак са започнали да духат. Друго средство да накараш вятъра да задуха, практикувано в нова гвинея, е да чукаш с пръчка по ветровит камък, но леко, защото ако удреш силно, ще дойде ураган. По същия начин предизвиквали вятър и вещиците в Шотландия. Те потапяли парцал във вода, и го три пъти о камък, като произнасяли. Блъскам парцала фей този камък, на дявола с името вятър ще викна. И докато не пожелая, той няма да стихне. В Гренландия вярват, че докато ражда известно време след това, жената е способна да предизвика буря. Необходимо е само да излезе навън, да поеме въздух и като се прибере, да го издуха. В древността в Коринт живяло семейство, което имало славата, че може да окроти бушуващия вятър. Не се знае по какъв начин членовете на това семейство упражнявали полезната си функция, но тя вероятно им е печелила нещо по-солидно от чистата слава, тъй като населението на полуострова си вадело прехраната от морето. Дори в християнски времена, при управлението на Константин, в Константинопол убили някой си Сопатер, обвинен, че обвързвал ветровете с магия защото се случило корабите с зърно от Египет и Сирия да се задържат далеч поради безветрие или насрещни ветрове и гладната византийска паплач била разярена. Финските шамани продавали вятър на задържаните от буря мореплаватели. Вятърът бил вързан в три възела, ако отвържели и първия възел, задухвал умерен вятър, ако отвържели втория, излизала буря, а от третия – ураган. Нещо повече, естонците, чиято страна е отделена от Финландия с тясна ивица вода, все още вярват в магическата сила на своите северни съседи. Простите естонски селени отдават на машинациите на финските шамани и вещици силните ветрове, които духат пролетно време от север и североисток и носят със себе си треска и ревматични възпаления. С особен ужас гледат те на три дни през пролета, които наричат кръсни дни, защото единият от тях се пада на възнесение. През тези дни хората от околностите на Фелин се боят да излизат навън, да не би жестоките ветрове, които идват от Лапландия, да ги повалят мъртви. В естонска народна песен се казва «Кръсни ветрове, штурмуващи, бързи, тежко удрят крилата ви плющящи, филандски шамани са яхнали ветровете и носят насам скръп и беда». Говори се също, че моряците, които се борят срещу вятъра в Финския залив – Виждат как зад тях изниква непознат плътноход, който малко по малко ги настига. Той идва като облак от брезент, разпънал всички допълнителни платна, право срещу вятъра. Проправя си път през разпространените вълни, изхвърля с кила си огромни струи вода. Всяко платно е надуто до пръсване, всяко въже, опънато до скъсване. Тогава моряците знаят, че той идва от Финландия. Изкуството да се връзва вятъра в три възела така че колкото повече възли се развързват, толкова по-силно да започва да духа, той приписват на шаманите от Лапландия и на вещиците от островите Шетланд, Луис и Мен. Шетландските моряци все още си купуват ветрове във вид навързани на възел кърпички или върви от стари жени, които си приписват способността да управляват бурите. Говори се, че и до сега в Ларуик някои старици си изкарват прехраната от продажба на вятър. Одисей получил ветровете в кожена турба от Еол, бога на ветровете. Племето му Тумото от Нова Гвинея смята, че ветровете изпраща един магиосник от той, за всеки вятър той има по един бамбук, който отваря когато пожелае. На върха на хребета Агу в Того, Западна Африка, има фетиш на име Бъгба, който управлявал вятъра и дъжда. Казват, че неговият жрец пази ветровете затворени в големи делви често на бурните ветрове гледат като на зли същества, които могат да бъдат сплашени, прогонени или убити. Когато ветровете и лошото време продължат дълго и храната свършва, ескимосите от централните райони на Канада се опитват да направят магия на бурята, като правят от водорасли, дълъг към шик и въоръжени с него отиват на брега и удрят по посока на вятъра, като крещят таба. Стига вече. Веднъж, когато северо-западните ветрове задържали дълго време леда по брега и храната започнала да свършва, ескимосите изпълнили церемония, за да настъпи за тишие. Запалили на брега огън, събрали се около него и занареждали. До огъня се приближил старец и с глас поканил демона на вятъра да се пъхне под огъня, да се стопли. Когато сметнали, че вече е пристигнал, старецът изсипал върху пламъците съд с вода събрана от всички присъствуващи мъже, и в същото време към мястото на огъня полетял облак стрели. Те смятали, че демонът няма да остане там, където са се отнесли така лошо с него. За да подсилят ефекта, стреляли с пушка по всички посоки и поканили капитана на един европейски кораб да стреля срещу вятъра с урадие. На 21 февруари 1883 г. ескимосите от Понт Барол, Аляска, изпълнили подобна церемония с намерение да убият духа на вятъра. Стоя ги и ножове, които размахвали насам натам, жените прогонвали демона от къщите си, докато мъжете, събрани около огъня, го застреляли с пушките си и го смазали е тежък камък в момента, когато парата се вдигнала като облак от димящите въглени, върху които излели ведро с вода. Индианците Ленгуа от Гран Чако приписват появата на преминаващите от там вихрушки на дух, и хвърлят по него яги, за да го прогонят. Когато вятърът помете колибите им, индианците Паягуа в Южна Америка грабват главни и тичат срещу вятъра, заплашват го с тях, а други блъскат си умруци въздуха, за да изплашат бурята. Когато индианците Гуайкири са заплашени от силна буря, мъжете грабват оръжие, а жените и децата крещят колкото им глас държи, за да сплашат демона. По време на буря видели обитателите на едно село Батаки в Суматра да се втурват навън от къщи, въоръжени с саби и копия. Раджата застанал на чело и свикове и крясъците секли невидимия враг. Забелязали стара жена, която била особено активна в защитата на дома си и сечала енергично наляво и надясно с дългата си сабя. При силна грамотевична буря са виждали каяните от Борнео да вадят застрашително сабите си наполовина от ножниците, за да изплашат демоните на бурета. Австралийските аборигени смятат, че огромните стълбове червен пясък, които се носят бързо и из пустинята, са минаващи духове. Веднъж един атлетичен абориген хукнал след такава движеща се колона, за да я бие с бумерангите си. Нямало го два или три часа. Върнал се много изморен и заявил, че убил кучи, демона, но кучи е изръмжал срещу му и той трябвало да умре разказват за бедуините от източна Африка, че не се случва вихрушка да пресече пътя им, без дозина мъже да се втурнат да я преследват с извадени кинжали, да ги забиват в центъра на колоната от прах, за да прогонят злия дух, който според тях е яхнал вихрушката. В светлината на тези примери съвсем правдоподобно звучи една разказана от Херодот история, която съвременните критици смятат за легенда. Той разказва, без обаче да гарантира, че това е вярно, как веднъж в страната на псилите, сегашен Триполи, вятърът, който духал от Сахара, пресушил резервуарите за вода. Тогава хората се събрали на съвет и тръгнали в купум да водят война с южния вятър. Но когато навлезли в пустинята, самумът се втурнал срещу им и ги затрупал всичките. Това спокойно може да е разказ на човек, който ги е видял да изчезват в боен строй с барабани и цимбали, в червения облак от бушуващ пясък. Глава 6 Римско. Магиосници царе. Приведените примери доказват, че в много страни и у много народности магията е имала претенциите да управлява великите сили на природата за доброто на човека. В такъв случай, практикуващите това изкуство по необходимост са били важни и влиятелни личности във всяко общество, повярвало в техните неправдоподобни твърдения. И никак не е изненадващо, че благодарение на славата, на която се радват, и на страхопочитанието, което вдъхват, някои от тях се издигат до най-високото положение на власт над своите доверчиви събратя. И наистина, магиосниците изглежда, често са се превръщали в вождове и царе. Да започнем с най-нишата човешка група, за която притежаваме сравнително пълна и точна информация, австралийските аборигени. Те не се управляват от вождове и царе доколкото може да се говори за политическо устройство на техните племена, то е демокрация или по-скоро олигархия на стари и влиятелни мъже, които се събират на съвет и вземат решения по всички важни въпроси, като по-младите мъже практически са изключени от тази дейност. Техният съвет съответствува на появилия се по-късно сенат. Ако трябва да изковем термин за такова управление на старейшините, бихме могли да го наречем геронтокрация. Старейшините на австралийските аборигени, които се събират на съвет и по този начин управляват делата на племето, обикновено са старейшините на съответните тотемни кланове. Но в Централна Австралия, където пустинният характер на страната и почти пълната изолация от чужди влияния са забавили напредъка и общо взето са запазили тоземците в най-примитивното им състояние. Старейшините на различните тотемни кланове са натоварени с важната задача да изпълняват магически церемонии за умножаване на тотемите. А тъй като най-честото теми са животни или растения, употребявани за храна, следва, че всички очакват повечето от тези старейшини да снабдяват хората с храна посредством магии. Те трябва да направят така, че да завали дъжд или пък с друго да услужат на общината. Накратко казано, сред племената от Централна Австралия старейшините на клановете са обществени магиосници. Тяхната най-важна функция е да се грижат за свещения склад, обикновено покнатина в скалите или дубка в земята, където се пазят свещените камъни и тояги чиринга, с които по някакъв начин са свързани душите на всички живи и мъртви хора. Така независимо от своите, да ги наречем, обществени задължения, като например да налагат наказания за нарушаване, обичаите на племето, основните им функции са обредни или магически. Минавайки от Австралия на Нова Гвинея. Установяваме, че макар местните жители да стоят на далеч по-високо културно равнище от австралийските аборигени. В основата си общественото устройство при тях е също демократично или олигархическо, и институцията на вожда е все още в зародиш. Сър Уилям Макгрегор, например, съобщава, че в Британска Нова Гвинея още не се е появил достатъчно умен, достатъчно храбър и достатъчно силен човек който да се превърне в деспот, даже и на отделен район. Най-близко, макар и все още далеч от това положение, заемат хората, станали прочути вълшебници. Но това единствено им дава възможност в известна степен да шантажират събратята си. Местните жители свързват происхода на меланезийските вождове с вярването, че имат връзка с могъщи духове и разполагат със свръхестествена власт над тях и техните способности. Ако някой вожд наложи данък, всеки плаща – защото се страхува от неговата власт над духовете и твърдо вярва, че той може да донесе беда или болест на онзи, който му се противопоставя. Когато повече от поданиците му престанат да вярват, че има влияние над духовете, властта да налага данъци е разклатена. Доктор Джордж Браун разказва как в Нова Британия винаги са очаквали от властвуващия вожд да упражнява жречески функции, т.е. той си приписва постоянна връзка с табараните, духовете – и използвайки влиянието си пред тях, има възможност да повика дъждовно или слънчево време, добри ветрове или лоши, болест или здраве, успех или поражение във война, и изобщо да осигури всяко благо или проклятие, за което молителят е готов да плати подходяща цена. Издигайки се още по-горе в културната стълбица, идваме до Африка, където напълно са развити и двете институции: на вождовете и на царете. И тук данните за еволюцията на магиосника и най-вече на дъждоносеца във вожд са сравнително изобилни. Така, например, сред вамбугве, племе от народността Банту в източна Африка, първоначалната форма на управление била семейната република, но огромната власт на магиосниците, предавана по наследство, скоро ги издигнала до положението на дребни владетели или вождове. През 1894 г от тримата живи вождове в страната, двама всявали голям страх като магиосници и богатството им, под формата на добитък, било придобито почти изцяло от дарове, в замяна на услугите, които извършвали в това си качество. Изкуството им се свеждало преди всичко до осигуряване на валежи. Вождовете на Вататури, друго източно-африканско племе, били само магиосници, лишени от каквато и да е пряка политическа власт. А както се твърди, при племената в Гого, пак в източна Африка, главната сила на вождовете проистича от тяхното изкуство да предизвикват валежи. Ако даден вожд не може да извика дъжда, трябва да го осигури с помощта на друг, който може. У племената по горен Нил заклинателите са обикновено вождове. Тяхната власт почива преди всичко на предполагаемата им способност да предизвикват дъжд, защото дъждът е едничкото нещо, което има някакво значение за хората от тези райони – тъй като не дойде ли на време, това означава неописуеми страдания за всички. Затова няма нищо странно, че по-хитрите си приписват способността да го предизвикват и веднъж спечелили си такава слава, се възползват от лековерието на по-елементарните си събратя. Така че повечето вождове на тези племена са дъждоносци и се радват на популярност, съответствуваща на способността им да даряват своите поданици с дъжд в съответния сезон. Селата на вождовете дъждоносци – винаги се изграждат по склоновете на доста високи възвишения, защото несъмнено те знаят, че възвишенията привличат облаците и затова могат да са сравнително сигурни в прогнозите си за времето. Всеки от тези дъждоносци има по няколко дъждовни камъка кварцови кристали, авентурин и аметист, които пази в гърне. Когато иска да предизвика дъжд, той потапя камъните в вода и като взема в ръка разцепена на върха, тояга с обелена кора, маха и подканя облаците да идват или ги отпъжда по пътя им, като непрекъснато мърмори заклинания. Или пък слага вода и черва на овца или коза в длъбнат камък, а после пръска оттам капки към небето. Макар да забогатяла, като упражнява предполагаемите си магически способности, той често, а може би и винаги умира от насилствена смърт, защото при суша разгневените хора се събират и го убиват, убедени, че той спира дъжда да не завали. И все пак властта е обикновено наследствена и минава от баща на син. Сред племената, които вярват в тези заклинания, изпазват такива обичаи са Латука, Бари, Лалуба и Лакоя. И пак в Централна Африка племето Ландо, което населява областта западно от езерото Алберт, твърдо вярва, че някои хора имат способността да предизвикват дъжд. Сред тях дъждоносецът е вожд, или неминуемо става вожд. Племето Баньоро също изпитва голямо уважение към онези, които даряват дъжд и ги отрупва с много подаръци. Цар е най-големият дъждоносен, който има абсолютна и неограничена власт над дъжда, но той може да делегира властта си на други, така че облагите да се разпределят, а водата от небето да се излее навсякъде из царството му. В Западна, също както в Източна и Централна Африка, се натъкваме на същото съчетание на функциите на вожд и магиосник. При племето Фан, например, между вожда и заклинателя не съществува строго деление. Вождат е също заклинател, а дори и ковач, защото фаните смятат ковашкото изкуство за свещено и с него не може да се занимава друг, освен вождат. Що се отнася до връзката между длъжностите на вожд и дъждоносен в Южна Африка, Добре осведомен източник отбелязва: В стари времена вожд бил великият дъждоносен на племето. Някои вождове не допускали друг да се съревновава с тях, да не би постигналият успех дъждоносен да бъде избран за вожд има и друга причина. Това е, че веднъж спечелил голяма слава, дъждоносецът положително щял да стане богат. А един вожд очевидно не би допуснал някой друг да стане прекалено богат. Дъждоносецът упражнява голяма власт над народа. И затова е много важно тази функция да остава свързана с царското семейство. Преданията винаги свързват източника на славата на древни вождове и герои с способността им да викат дъжда и е вероятно, дори много вероятно, в това да се корени институцията на вождовете. Човекът, който довежда дъжда, естествено става вожд. По същия начин Шака, прочут Золуски деспот, бележка на автора, заявявал, че е единственият гадател в страната защото ако допуснал съперници, животът му щял да е в опасност. Пишейки за Южна Африка, доктор Мофът също казва, че дъждоносецът е, по преценка на хората, съвсем немаловажна личност, чието влияние върху съзнанието е по-голямо от това на царя, който също е принуден да се подчинява на диктата на това върховно длъжностно лице. Изложеното до тук сочи, че е много вероятно африканските царе да произхождат в повечето случаи от обществени магиосници и особено от дъждоносни. Може да се предполага, че необозданият страх, вдъхван от магиосника и богатството, натрупано от него при упражняването на професията, са допринасяли за по-нататъчното му издигане. Но ако кариерата на магиосник и особено на дъждоносец предлага големи облаги на успешно практикуващия това изкуство, от друга страна, тя е изпълнена с капани, в които може да попадне по-неопитният или лишеният от късмет изпълнител. Положението на обществен заклинател е наистина много несигурно, защото след като хората твърдо вярват, че той има власт да накара дъжда да вали, слънцето да грее и земята да ражда плодове, те естествено отдават сушата и лошата реколта на престъпната му небрежност или на чисти над и го наказват по съответен начин. Затова в Африка често са прогонвали или убивали вожда, който не е успял да осигури дъжд. В някои части на Западна Африка, например, когато молитвите и даровете за царя не осигуряват дъжд, неговите поданици го връзват и го замъкват на гроба на прадедите му да измоли от тях необходимия дъжд. Банжарите от Западна Африка приписват на своя цар способността да осигурява дъжд или хубаво време. Докато времето е хубаво, го отрупват с дарове, зърно и добитък. Но ако някое продължително засушаване заплашва да провали реколтата, го ругаят и бият, докато времето не се промени. Когато реколтата се провали или крайбрежните вълни са прежалено силни и не позволяват да се лови риба, хората от племето Луанго обвиняват своя цар в сърдечие и го смъкват от власт. На житния бряг, върховният жрец или царят фетиш – който носи титлата Бодио, отговаря за здравето на общността, плодородието на земята и изобилието от риба в морето и реките, и ако страната страда, в която и да е от тези насоки, смъкват Бодио от поста му. В Усукума, обширен район на южния бряг на езерото Виктория, дъждът и скакалците са неделима част от управлението на султана. Освен всичко друго, той трябва да знае как да вика дъжда и да прогонва скакалците. Ако той и неговият магиосник не са в състояние да се справят с тези проблеми, това поставя под заплаха самото му съществуване. В някои случаи, когато не идва така желанието от хората дъжд, просто прогонвали Султана. Футутуа близо до НАСА. На практика, хората твърдят, че владетелите трябва да имат власт над природата и нейните явления. А ето какво разказват затоземците от района на Нянза. Те са убедени, че дъждът вали само в резултат на магия, и главната задача, да го накара да завали, се пада на вожда на племето. Ако дъждът не дойде на време, всички протестират. Не един дребен цар е бил прогонван от страната си поради суша, когато посевите изгарят и всички усилия на вожда на племето латука, по Нил, да привлече дъжда са на празни, обикновено го нападат нощем, задигат всичко, което притежава и го прогонват, но често го и убиват. На много места по света от царете се очаквало да регулират климата за доброто на своя народ и са ги наказвали, когато не успеят да го сторят. Когато храната започвала да не достига, скитите хвърляли царете си в тъмница. В Египет вината за компрометираната реколта падала върху свещените фараони, но държали отговорни за природните явления и свещените животни. Когато страната била сполетявана от епидемии или други беди, поради продължителна и жестока суша, Жреците извеждали нощем животните, заплашвали ги и ако злото не намалее, ги заколвали. Някога на О. Нио е известен още като О. Севич, в южната част на Тихия океан, управлявала царска династия. Но тъй като царете били също върховни жреци и от тях очаквали да накарат растенията да дават плодове, хората се гневели по време на недоимък и ги убивали, докато накрая никой не пожелал да стане цар – и с това бил сложен край на монархията. Древнокитайски автори ни осведомяват, че когато в Корея имало прекалено много или прекалено малко дъжд и реколтата не озрявала, винаги падала върху царя. Едни казвали, че трябва да го свалят, а други да го убият. Американските индианци са направили най-голям напредък по пътя към цивилизацията по време на монархическата и теократичната власт в Мексико и Перу но ние знаем прекалено малко за ранната история на тези страни. За да сме в състояние да кажем дали предшествениците на техните обожествявани царе са били магиосници или не, може би следа от такъв происход може да се долови в клетвата, която полагали мексиканските крале при възкачването си на престола, че ще накарат слънцето да свети, облаците да сипят дъжд, реките да текат и земята да дава богати плодове. Наистина сред коренното население на Америка, заклинателят или знахарят за обиколенното реол на тайнственост и атмосфера на страхопочитание бил личност с голямо влияние и значение и у много племена можел съвсем лесно да се превърне във вожд или цар макар на пръв поглед да не съществуват доказателства за подобно развитие. Катлин, например, ни разказва, че в Северна Америка шаманите са ценени като сановници на племето и цялата община им му казвала най-голяма почет, не само поради опитността им в тяхната материя медица, но особено за опитността им в магията и тайнствата, с които в голяма степен се занимават. У всички племена шаманите са и магиосници, заклинатели, гадатели и бих могъл да кажа, върховни жреци, доколкото те надзирават и изпълняват всички религиозни церемонии. На тях гледат като на оракули на народа. На всички съвещания, по време на война и на мир, те седят наред с вождовете, с тях се съветват винаги преди да предприемат някаква стъпка, която засяга общността и се отнасят с голяма почет и преклонение към мнението им и в Калифорния, шаманът е бил и все още е може би най-важната личност сред племето Майдо. В отсъствието на някаква определена система на управление, думата на шамана има голяма тежест, на него се гледа с голямо страхопочитание и по правило на него се подчиняват много повече, отколкото на вожда и в Южна Америка магиосниците или знахарите, изглежда, са били на път да станат вождове или царе. Един от най-ранните заселници по бреговете на Бразилия, французинът Андре Теве, съобщава как тези паже, знахари, са на такава почет и преклонение сред индианците, че ги обожават или по-скоро идолизират. Можете да видите как при тях идват обикновени хора, хвърлят се в краката им и се молят, като казват «Направи така, че да не съм болен, да не умра, нито аз, нито децата ми» и други подобни желания. А той отвръща «Ти няма да умреш, ти няма да си болен и други подобни обещания. Но понякога, когато се случи тези паже да не кажат истината и стане обратното на онова, което са предсказали, хората не изпитват никакво колебание да ги убият като недостойни за титлата и ранга на паже. При индианците Ленгуа от Гран Чако всеки род има свой касик, т.е. вожд, който има малко власт. По силата на поста си, той трябва да прави много подаръци, затова рядко забогатява, и е обикновено по-удърпан от поданиците си. Магиосникът е на практика човекът, който обладава най-голяма власт и е свикнал да получава, а не да дава подаръци дълг на магиосника, е да носи нещастие и беди на враговете на племето си и да пази своите от вражеска магия. За тези услуги му плащат добре и чрез тях той постига голямо влияние и власт. Навсякъде в Малая гледат на раджата, т.е. царя, с суеверно благоговение като притежател на свръхестествени сили и имаме основание да смятаме, че и той, подобно на толкова много африкански вождове, произхожда от обикновен магиосник. По настоящем малайците твърдо вярват, че ръжата упражнява лично влияние върху природните процеси, като плодородието на посевите и на овошките. Същата плодоносна дарба приписват, макар и в по-малка степен, на неговите пълномощници, а дори и на онези европейци, които случайно са натоварени с управлението на областта. Така в Селангор, една от областите на Малайския полуостров, често отдават успеха или провала на оризовата еколта на смяната на областните управители. Хората от народността, Торатела в Южен Целебес твърдят, че доброто състояние на Ориза зависи от поведението на техните князе и лошото управление, или както те го разбират, управление, което не се придържа към древните обичаи, проваля реколтата. Даяките от Саравак вярвали, че прочутият владетел, англичанин Раджа, Брук имал някаква магическа дарба, която правилно насочена, прави оризовата реколта богата. Затова посетял ли някое племе, му носили семето, което имали намерение да засеят на следващата година. И той го оплождал, като размахвал над него огърлиците на жените, потопени предварително в специална смес. А когато влезел в някое село, жените измивали краката му отначало с вода, а после с мляко от млади кокосови орехи и накрая отново с вода, като запазвали всичката вода, която се е докоснала до него, и я разпределяли по нивите си, вярвайки, че по този начин си осигуряват богата реколта. Най-отдалечените племена, които не можел да посети, му изпращали малко парче бял плат и малко злато или сребро и след като тези предмети поемели от неговите размножителни свойства, ги заравяли на нивите си и с увереност очаквали голямо плодородие. Веднъж, когато някакъв европеец забелязал, че оризовите посеви на племето Самбан са слаби, вождат веднага му отговорил, че иначе не би могло и да бъде, тъй като Раджа Брук никога не ги посещавал и го помолил да убеди га. Брук да посети тяхното племе и да премахне безплодието на земята им. По всичко личи, че вярата в магическите и свръхестествени способности на царете, по силата на които те могат да оплождат земята и да даряват поданиците си с други облаги, се е споделяла от прадедите на всички арийски народности от Индия до Ирландия и е оставила ясни следи на Английския остров до най-модерни времена. В древната индуска книга, наречена Законите на Ману, например, резултатите от добро царско управление се описват последния начин. В онази страна, където царят не отнема имота на смъртните грешници, хората се раждат на време и дълго живеят. И посевите на стопани не избояват. Всичко, което е засял, и децата не умират, нито пък се ражда уродливо поколение в Омирова Гърция за царете, и вождовете се говорило сякаш са божества и къщите им били божествени, а колесниците – свещени. Вярва ли, че управлението на добър цар кара черната земя да дава жито и ечемик – дърветата да са отрупани с плодове, стадата да се множат и морето да дава риба. Когато през средните векове датският крал Валдемар, първо римско пътувал из Германия, майките му носили новородените, като смятали, че след царственото докосване децата ще растат по-здрави, а стопаните му носили семето си за посев и го молели да го хвърли вместо тях. Древните ирландци вярвали, че когато кралете им спазват обичаите на прадедите си, Времето ще бъде меко, реколтата, богата водите пълни с риба, а овошките ще трябва да се подпират, толкова ще натежат от плод. В един канон, приписван на себе Патрик, се изреждат добрините, които съпътствуват управлението на справедлив крал. Хубаво време, спокойно море, обилни реколти и натежали от плод дървета. От друга страна, оскъдицата, безплодието на нивите, болестите по дърветата и недостигът на зърно се смятали за безпогрешни доказателства, че властвуващият е лош. Може би последният остатък от подобни суеверия, свързани с английските крале, било поверието, че могат да лекуват с докосването си с крофули. Съответно на това болестта била известна като кралско зло. Кралица Елизабет често упражнявала тази своя чудотворна лечебна способност. На Еньов ден през 1633 година. Чарлз Първо Римско излекувал с един замах 100 пациенти в кралския параклис в Хулирут. Но изглежда, тази практика е достигнала връхната си точка при сина на Чарлз II Римско. Разказват, че през управлението си Чарлз II Римско докоснал близо 100 000 души, болни от скрофоли. Блъсканицата да се доближат до него била страхотна. Един път около 6 или 7 от дошлите да се излекуват били премазани до смърт трезвият Туилям Трето Римско презрително отказвал да се занимава е такива фокуси. И когато обикновената неприятна тълпа обсаждала двореца му, заповядвал да връщат хората с милостиня. При единствения случай, когато го склонили да докосне пациент, той му рекал, Бог да ти дава по-добро здраве и повече здрав разум, но както може да се предполага, тази практика била продължена от глуповатия Джеймс II Римско и от не по-малко глуповатата му дъщеря кралица Ана. Френските крале също претендирали, че притежават способността да лекуват с докосване. Били я наследили от Хлодвик или от Севе Луи, докато английските крале са я наследили от Едуард изповедника. По същия начин, вождовете на местното население на О. Тонга лекували с крофоли и втвърдяване на черния дроб, като докосвали болните с краката си и лечението било чисто хомеопатично, защото както болестта, така и лечението й отдавали на контакта с царската особа или с нещо, което й принадлежи. Струва ми се при това положение оправдано, може да заключим, че на много места по света царят е пряк приемник на едновремешните магиосници или заклинатели. Защото веднъж след като в обществото се обособила специална категория заклинатели и той им поверило задачи, от които вярвало, че зависи общото благо и сигурност, тези хора постепенно се издигнали до богатство и власт, а техните водачи разцъфнали като свещени царе. Но голямата социална революция, започнала с демокрация и завършила с деспотизъм, е придружена от интелектуална революция, която засяга схващането за монархическата институция и за нейните функции. Затова с течение на времето магическата заблуда става все по-очевидна за по-проницателните умове и постепенно се заменя с религия. С други думи, магиосникът отстъпва мястото си на жреца, а той, като се отказва от опитите да контролира пряко природните процеси за доброто на човека, се стреми да постигне същата цел по косвен път и умолява боговете да направят вместо него онова, което той повече не си въобразява, че може сам да направи. Така отначало магиосник, царят постепенно замества магическите ритуали с жречески функции, молитва и жертвоприношение и тъй като разликата между човешкото и божественото все още не е добре очертана. Често се е смятало, че хората могат да постигнат божествена същност не само след смъртта си, но и при живе, по пътя на временно или постоянно въплащаване, т.е. когато човек е изцяло обладан от велик и могъщ дух. Никой не бил облагодетелствуван повече от царете от тази вяра във възможността Бог да се въплати в човешко тяло. Теорията за въплащението, а заедно с нея и теорията за божествената същност на царската власт, точно в този смисъл на думата, ще бъде тема на следващата глава. Глава 7. Римско. Богове въплатени в хора. Примерите за поверията и обичаите на първобитни хора по цял свят, описани в предишните глави, сигурно са достатъчно доказателство, че дивакът не признава онези, така очевидни за нас, граници на своята власт над природата. В общество, където всеки човек се смята надарен с повече или по-малко способности, които ние бихме определили като свръхестествени, разликата между богове и хора е очевидно неопределена или по-скоро не е съществувала. Представата за боговете като свръхчовешки същества, надарени с способности, несравними както по сила, така и по вите човешките, е възникнала бавно в хода на историята примитивните хора не са разглеждали свръхестествените същества като сили, превъзхождащи много или изобщо превъзхождащи човека, защото те може ли да бъдат сплашени или принудени от него да се подчинят на волята му. На този етап от развитието на човешкото съзнание, светът се схваща като една велика демокрация и се предполага, че всички същества, които го обитават, били те естествени или свръхестествени, са на равна или на поносимо равна нога. Но с развитието на познанието, човек започнал да схваща колко огромни са мащабите на природата и колко незначителен и слаб е той в сравнение с нея. Признанието за собствената му безпомощност обаче не води със себе си съответна вяра в безсилието на свръхестествените същества, с които въображението му запълва Вселената. Тък му напротив, то засилва вярата му в тяхното му гъщество. Защото идеята за света като система от безлични същества – които действуват в съответствие с определени и неизменни закони, все още не е просветлила или притъмнила съзнанието му. Наистина той има в себе си зародиша на тези идеи и действува в съответствие с тях не само в магическото изкуство, а до голяма степен и в ежедневието си. Но идеята си остава недоразвита и доколкото се опитва да обясни света, в който живее човек си го представя като проява на съзнателна воля и лична дейност ако при това положение чувствува себе си дребен и крехък, колко огромни и могъщи трябва да са били според представата му съществата, които контролират гигантския механизъм на природата. Така с постепенното изчезване на предишното му самочувствие за равенство с боговете той губи и надеждата да насочва природните процеси независимо, със собствени сили или с други думи, с магия и започва да гледа на боговете, като единствени носители на свръхестествените способности, които някога е смятал, че дели с тях. Затова с развитието на познанието, молитвите и жертвоприношенията започват да заемат водещо място в религиозните ритуали. А някога равноправната с тях магия постепенно отстъпва и изпада до положението на черно изкуство. Сега на нея гледат като на необосновано и безбожно посегателство срещу могъществото на боговете, и затова тя среща неотстъпната съпротива на жреците чиято слава и влияние расте или намалява заедно с славата и влиянието на техните богове. И затова, когато в един по-късен период възниква разликата между религия и суеверие, жертвоприношенията и молитвите са средствата, използвани от набожната и просветена част от обществото, докато магията е обежище за суеверните и невежите но когато още по-късно схващането за природните сили, като волеви същества, отстъпва на признаването на естествените закони, магията, основана косвено на идеята за необходима и неизменна, независимо от личната воля, последователност от причини и следствия, изплува отново от дълбините на неизвестността и неверието, в което е изпаднала, и като проучва причинните връзки в природата, подготвя непосредствено почвата за науката алхимията води до химията. Представата за човека Бог или за човешкото същество, надарено с божествени или свръхестествени качества, принадлежи по принцип към онзи по-ранен период от историята на религията, когато боговете и хората все още се схващат като повече или по малко еднотипни същества и не са били разделени от непреодолимата пропаст, която се разкрива помежду им по-късно. За това колкото и странна да ни се струва идеята за Бог – Вселил се в човешко тяло, тя не е толкова изненадваща за първобитния човек, защото той вижда в човека Бог или в Богочовека само по-висша степен на същите свръхестествени способности, които си приписва с най-чиста съвест. Той също не прави някаква ясна разлика между Бог и могъщ вълшебник. Често неговите богове са само невидими магиосници. Зад паравана на природата те правят същите заклинания и магии които човекът магиосник прави материално и пред очите на всички свои събратя. И тъй като според всеобщо разпространеното вярване, боговете са се показвали на своите поклонници в човешки образ, за магиосника с неговите чудотворни способности не било трудно да придобие славата на въплатено божество. Така започвайки кариерата си като най-обикновен фокусник, заклинателят или магиосникът разцъфва в напълно развито божество и цар едновременно. Само, че наричайки го Бог, трябва да се пазим да не влагаме в представата на дивака за божество, онези много абстрактни и сложни идеи, които свързваме с този термин. Нашите идеи по този важен проблем са плод на продължителна умствена и морална еволюция, и те са до толкова чужди на дивака, че той не е в състояние да ги разбере, дори да му ги обясняваш. Разгорещените спорове за религията на първобитните народи е до голяма степен плод на взаимно неразбиране. Дивакът не разбира мислите на цивилизования човек, а малко цивилизовани хора са в състояние да разберат мислите на дивака. Когато дивакът използва своята дума за Бог, той има на ум някакъв вид същество. Когато цивилизованият човек използва думата си за Бог, той си представя нещо много по-различно. И ако, както обикновено става, двамата са еднакво неспособни да видят нещата от позицията на другия, от техните спорове няма да произлезе нищо освен объркване и грешки. Ако ние, цивилизованите хора, настояваме да сведем името Божие до онова конкретно схващане за божествената природа, което сме си изработили, ще трябва да признаем, че дивакът изобщо няма Бог. Но ако допуснем, че повечето диваци в по-висшите стадии на развитие притежават поне зачатъчна представа за някакви свръхестествени същества, които могат справо да бъдат наричани богове, но не в смисъла, който ние влагаме в думата, ще бъде много по-близко до историческите факти. Тази първична представа е по всяка вероятност зародишът на всичко онова, от което цивилизованите хора постепенно изграждат своите възвишени идеи за божеството. И ако успеем да проследим изцяло развитието на религията, може би ще установим, че веригата, която свързва нашата идея за божеството с тази на Дивака, е непрекъсната. След тези обяснения и оговорки пристъпвам към примери за богове, които според техните обожатели са се въплатили в човешки същества, било то мъже или жени. Съвсем не е задължително личностите, в които се разкрива божество, да са царе или потомци на царе. Предполагаемото въплъщение може да се случи дори с хора от по-ниско потекло. В Индия, например, един човек Бог започнал кариерата си като избелвал памук а друг като син на дърводелец. И тъй като искам да иллюстрирам общия принцип на обожествяване на живи хора, е други думи, вселяването на божество в човешкия образ, няма да посочвам примери само за царствени особи. В първобитното общество, въплатените божества са нещо обикновено, въплащаването може да е временно или постоянно. В първия случай, въплащаването, обикновено известно като обладаване или вдъхновяване – се разкрива по-скоро като свръхестествено познание, отколкото като свръхестествени способности. С други думи, обикновените му прояви са по-скоро гадания и пророчества, отколкото чудеса. От друга страна, когато въплатяването е не само временно, когато Божественият дух се е настанил трайно в човешко тяло, от богочовека обикновено се очаква да защити престижа си, като върши чудеса. Само трябва да помним, че на този етап от развитието на човешкото съзнание чудесата не се смятат за нарушаване на естествените закони. След като няма представа за тяхното съществуване, първобитният човек не може и да помисли, че ги нарушава. За него чудото е само необикновено впечатляваща проява на обикновена способност. Вярата във временното въплащаване или вселяването е разпространена по цял свят. Смята се, че от време на време някои хора са обладани от дух или божество. Докато трае обладаването, тяхната собствена личност временно бездействува, присъствието на духа се проявява в конвулсивен трепет и разтърсване на цялото тяло, в неовладени движения и възбуден вид, които се приписват не толкова на самия човек, а на вселил се в него дух. Всичко изречено от него в това ненормално състояние се приема като глас на настанилия се в него, и говорещ през устата му Бог или Дух. Така, например, на сандвичевите, хавайските, Бел, Пере, острови царят мълвял отговорите на оракула, скрит в изплетена от тръстика кабинка. Но по южните Тихоокеански острови Богът често се вселява в жреца, който напомпан с божествена сила, престава да действува или говори по волята си, а се движи и говори сякаш е напълно под свръхестествено влияние. В това отношение има поразителна прилика между първобитните оракули на полинезийците и оракулите на прославените народи на Древна Гърция. Веднага след като Богът се е вселил в жреца, последният бива обхванат от огромна възбуда и най-висока степен на явна полуда, мускулите на крайниците му са обхванати от конвулсии, тялото се изпъва, изражението става ужасно, чертите разкривени, а очите подивели и изцъклени. В такова състояние, той често се търкаля по земята с пяна на уста, сякаш се измъчва под влияние на вдъхновилото го божество и с остри писъци, бурни и често нечленоразделни звуци, разкрива волята Божия. Жреците, които присъствуват и са посветени в Таинството, възприемат и предават на хората направените по този начин прорицания. След като жрецът произнесе отговорите на Оракула, необозданият пристъп постепенно преминава и настъпва относително успокояване но Богът не винаги го напуска, веднага след като е направил своето съобщение. Случва се същия таура, т.е. жрец, да остане обладан от духа или божеството още два или три дни. Че е вдъхновен, показва парче специално изработена местна тъкан, вързана на неговата ръка. През този период, действията на човека се смятат действия на Бога и затова всички отдават най-голямо внимание на изражението му, на цялото му държане. Когато е Урухия, вдъхновен от Духа, жрецът се смята свещен за Бог и през този период го наричат Атуа, т.е. Бог, докато през останалото време е само Таура, т.е. жрец. Навсякъде по света примерите на временно вдъхновение са нещо обикновено и до толкова познато от етнографски съчинения, че едва ли има нужда от повече иллюстрации на общия принцип. Все пак си струва да споменем два конкретни начина за постигане на временно вдъхновение, защото те са може би по-малко известни от останалите, а освен това ще имате случай да споменем за тях и по-късно. Един от начините да се постигне вдъхновение е да се смуче прясна кръв от принесено в жертва животно. В храма на Аполлон Фаргус един път месечно нощем принасяли в жертва агне и от кръвта му вкусвала жена, която трябвало да спазва обед за девственост получила по този начин вдъхновение от Бога, тя пророкувала или гадаела. В Ахейския град Егир, преди да се спусне в пещерата да пророкува, жрицата на земята пиела прясна кръв на бик. Пак по същия начин коровикараните, каста птицеловци и просяци в Южна Индия, вярвали, че богинята Кали се вселява в жреца и той дава пророчески отговори, след като смуче кръвта, която тече от прерязаното гърло на коза като заколят на празник, прасел алфорите в Минахаса, източен целебес. Жрецът се втурва бясно към него, навира си главата в трупа и пие кръв. Издърпват го на сила, слагат го да седне на стол и той започва да пророкува каква ще е оризовата реколта през годината. После отново се хвърля към трупа и пие кръв, отново го слагат на сила на стола и отново пророкува. Хората са убедени, че в него се вселява дух с пророчески способности. Друг начин да се постигне временно вдъхновение, за което ще спомена тук, е използването на свещено дърво или растение. В Хиндукуш, например, запалват огън с съчки от свещен кедър и дейнял, т.е. сибила, с плат на главата, вдъхва от гъстия лют дим, докато е обхванат конвулсии и падне в безсъзнание на земята. Скоро обаче се надига и започва да нарежда с писклив глас, а слушателите подхващат думите й пророчицата на Аполон дъвчела свещено лаврово дърво и акадели с него, преди да започне да пророкува. Вакханките дъвчели брашлян и според някои вдъхновението им се дължало на възбуждащите и опияняващи свойства на растението. За да го вдъхнови неговият бог, жрецът в Уганда пуши лула неспирно, докато се докара до бяс, а след това разпознават във високите и възбудени звуци гласа на Бога, който говори чрез него в Мадура, остров край северния бряг на Ева, всеки дух си има определен медиум и това е по-често жена, отколкото мъж. Като се подготвя да приеме духа в себе си, тя седи с глава надвесена над кадилницата и вдъхва дима на тъмян. Постепенно изпада в някакъв транс, придружен с писъци, гримаси и силни спазми. Тогава смятат, че духът се е вселил в нея. И като се поуспокои, думите й приемат за оракулски – тъй като са изявления на вселилия се дух, докато нейната собствена душа временно отсъствува. Хората смятат, че получилата временно вдъхновение личност придобива не само божествено познание, но също поне от време на време и божествена сила. Когато в Камбоджа избухне епидемия, жителите на няколко села се събират и се отправят с оркестър на чело да търсят човека, когато местният бог е избрал за свое временно селение. Открият ли го, отвеждат го при отара на Бога, където става тайнството на въплатяването. Тогава човекът става обект на обожание от своите събратя и те го умоляват да предпази селото от чумата. На някаква статуя на Аполон, която стояла в свещена пещера при Хила, близо до Магнезия, приписвали свръхчовешка сила. Светите хора, вдъхновени от нея, скачали в пропасти, изтръгвали из корен огромни дървета и ги носили на гръб, по най-тесни и стръмни дефилета. Подвизите на изпадналите във вдъхновение, дървиши попадат в същата категория. До тук видяхме, че като не може да разпознае границите на своите възможности да управлява природата, дивакът приписва на себе си или на всички хора известни способности, които според нас са свръхестествени. Както видяхме, първобитните смятат, че освен тази обща свръхестественост, някои от тях се вдъхновяват за кратки периоди от Божествен дух – и по този начин придобиват познанията и силата на обладалите ги духове. Има само една крачка от подобни поверия до убеждението, че в определени личности трайно се вселяват божества. Или пък, че са надарени по някакъв неясен начин, с такава върховна степен на свръхестествена сила, та са наравно с боговете и на тях се молят и принасят жертви. Понякога функциите на тези хора, богове са чисто свръхестествени или духовни. Други пък освен това упражняват и върховна политическа власт. Във втория случай те са не само богове, но и царе, и формата на управление е теокрация. Така, например, на Маркиските или Вашингтоновите острови имало категория обожествени при живе хора. Смятало се, че те притежават свръхестествена власт над природните стихии, били в състояние да дадат обилни реколти или да поразят почвата с безплодие освен това може ли да предизвикат болест или смърт, за да предотвратят тяхната ярост, им принасяли човешки жертви. Нямало много такива богове, най-много по един или двама на остров. Живеели в мистично уединение. Понякога, но не винаги властта им била наследствена. Един мисионер описал такъв човек Бог, след като го наблюдавал лично. Богът бил много стар мъж. Живеел в голяма къща в оградено място. В къщата имало нещо като ултар, а по гредите й и по дърветата наоколо били накачени човешки скелети с главите надолу. Никой не влизал в ограденото място, освен хората, посветили се в служба на Бога. Само когато се принасяли човешки жертви, обикновените хора можели да проникнат в свещения район. Този човек Бог изисквал повече жертвоприношение от всички свои събрате богове. Често седял на нещо като платформа пред къщата си и искал по две или три човешки жертви наведнъж. Винаги му ги водели, защото вдъхвал неописуем ужас. По целия остров му се молели и от всякъде му изпращали дарове. Южните тихоокеански острови имали по един човек, който представлявал или олицетворявал божеството. Подобни хора наричали богове и смесвали тяхната с божествената същност. Случвало се човекът бог да е самият цар, но много по-често бил жрец или по-дребен вожд древните египтяни почитали не само котки, кучета и други древни животни, а много често обожествявали и хора. Един от тези богочовеци живеел в село Анабис и в негова чест на лотарите изгаряли жертви, след което, според писаното от Порфири, той си изяждал обяда като най-обикновен смъртен. В класическата древност сицилийският философ Емпедокъл се представял не само за магиосник, но и за Бог. Обръщайки се в стихове към съгражданите си, той заявявал. Приятели мои, в града ни голям, на златния хълм на Агригент покатерил се, творци на дела, благородни сте ви. Прикатали странника в заливче тихо, красиво. Поздравени бъдете. Почитан вървя между вас. С вдъхновена осанка, с гирлянди и венци окичено е благородното мичело. Не вече смъртен, а Бог безсмъртен където и да ида, хората се трупат. И ме застигат хиляди молитви. Да ги науча да живеят по-добре, пророческо прозрение да им разкрия. Или как от беда да се спасят. Да чуят, искат утешение. И да не страдат повече така. Емпедока твърдял, че може да научи последователите си как да накарат вятъра да задуха или да отихне, дъждът да, да вали и слънцето да свети. Когато през 307 г. Деметрий Полиоркет възстановил атинската демокрация, атиняните отдали на него и на баща му Антигон, по-чести като на богове и титлата «Богове спасители», макар двамата да били все още живи. На спасителите издигнали ултари и определили жрец, който да се грижи за обредите в тяхна чест. Хората излизали да посрещат своя избавител с химни, танци и венци. Кадели тамян и правили възлияние те изпълвали улиците и пеели, че Той е единственият, истинският Бог, защото другите богове спели, живеели далеч или не съществували. По думите на съвременник поет, от всички най-великите и мили богове, в града ни са дошли, че времето събра. Деметра и Деметрий. Тя идва да изпълни страшния девичи ритуал, а той е радостен, красив и весел, както на Бога подобава. О, гледка преславна! с приятели за обиколени, като звезди са те, а той подобно слънце. Бъдете поздравени, останалите богове далеч от тук живеят. Или пък нямат слух, а може би ги няма или не ни зачитат. Но тебе виждам сред нас, не бог от камък или от дърво, а божество от плът и кръв. И за това на теб се молим. Древните германци вярвали, че у жените има нещо свято и за това се съветвали с тях като с оракули има съобщения, че техните свещени жени гледали пенещите се реки, вслушвали се в Ромона или рева на водата и повидяното и чутото предсказвали какво ще става. Но често обожаването на мъжете отивало още по-далеч и те се молили на жените като на истински живи богини. През царуването на Веспасиан, например, някаква си веледа от племето Бруктери се смятала от всички за божество и в това си качество властвувала над своя народ а властта й признавали над лъж и шир. Живеела в Кула, при реката Липе, приток на Рейн. Когато град Кьон изпроводил пратеници да сключат договор, те не били допуснати до нея преговорите се водели чрез жрец, който играел ролята на говорител на божеството и предавал нейните оракулски изявления. Този пример показва как лесно се сливала идеята за божественото и царственото. Казват, че чак до началото на нашата ера, сред гетите винаги имало човек, който олицетворявал Бога и сам бил наричан сред народа Бог. Обитавал свещена планина и играел ролята на кралски съветник. Според стария португалски историк душ Сантуш Зимба или Мозимба, народност в югоизточна Африка, не се прекланят пред идоли и не признават никакъв бог, а вместо това почитат и се прекланят пред своя цар на когото гледат като на божество и заявяват, че е най-велик и най-добър на света. А същият този цар казва за себе си, че само той е бог на земята и поради тази причина, когато вали и не иска да има дъжд, или пък е прекалено горещо и стрелва към небето стрела, защото то не му се подчинява. Машоните от Южна Африка уведомили своя владика, че някога са си имали бог, но матабелите го прогонили. Тук ставаше дума за странния обичай в някои села да има човек, наречен Бог. Изглежда, с него се съветват и му дават подаръци. В едно село, принадлежащо на вожда Магонди, имаше такъв Бог. Помолиха ни да не стреляме е пушки близо до селото, за да не го пропъдим, този Бог, на машоните на времето си, трябвало да плаща годишен данък на царя на матабелите във вид на четири черни вола и един танц един мисионер е видял и описва как божеството е изпълнявало последната част от задължението си пред царската колиба. В продължение на цели три часа, без прекъсване дрънчали тамбури, дрънкали кастанети и се пеели монотонни песни, а смуглият бог танцувал бясно, приклякал на бедрото си като шивач и потен като прасе, подскачал насам натам със сръчност, която свидетелствувала за силата и гъвкавостта на божествените му крака. Багандите от Централна Африка вярвали в бога на езерото Нянза, който понякога се вселявал у мъж или жена. Хората, включително и вождовете, много се боели от този въплатен бог. Когато се извършвало таинството на въплатяването, човекът, или по-скоро богът, се оттеглял на около 2 км и половина от брега на езерото и очаквал там появата на новата луна, за да се заеме с обредните си функции. От момента, когато на небето се появял едва-едва сърпът на Луната, царят и всички негови поданици се подчинявали на светия човек, или, както го наричали Лобаре, Бог, който имал абсолютна власт не само по въпросите на вярата и ритуалите, но и по въпросите на войната и държавната политика. С него се съветвали като оракул. С две думи, той можел да причини или излекува болест, да спре дъжда, или да предизвика глад когато търсили съветите му, носили големи дарове. Вождат на Уруа, обширен район на запад от езерото Танганайка, си присвоява божествена слава и власт и твърди, че не поема с дни храна, без да чувствува нужда от нея, дори заявява, че като Бог той стои над необходимостта да се храни и се хранел, пиел и пушел само за удоволствието, което извлича от това. Когато на някоя жена от племето гала и омръзне да се занимава с домакинство – тя започва да говори несвързано и се държи чудато. Това е знак, че в нея се е вселил светият дух Кало. В същия миг съпругът се хвърля в краката й и започва да я обожава. Тя престава да носи смиреното название съпруга и започва да се нарича богиня. Домакинските задължения не се отнасят повече до нея и волята и е закон Божи. Царят на Луанго е почитан от поданиците си като божество и го наричат самби или банго, което означава Бог. Смятат че може да им даде дъжд, когато пожелае, и веднъж годишно, през декември, периода, когато има най-много нужда от дъжд, хората идват при него и го молят да им го даде. Тогава царят, застанал на трона си, пуска нагоре стрела, която трябва да доведе дъжда. Почти същото разказват и за царя на Момбаса. Допреди няколко години, когато неговото духовно владичество на земята било внезапно прекъснато от материалните оръжия на английските моряци и морска пехота, царят на Бенин бил главен предмет на обожание в земите си. Той заема по-висок пост от папата в католическа Европа, защото не само е Божи представител на земята, но и сам е Бог и като такъв поданиците му едновременно го обожават и му се подчиняват, макар според мен това обожавано да се дължи по-скоро на страх, отколкото на любов царят не да разказал на английски офицери, участници в експедиция по Нигер, Бог ме е сътворил по свой образ, аз съм все едно Бог и той ме е определил за цар